25. Сдигнат покрив на кабриото, свалил сакото и вратовръзката си и разкопчал най-горното копче на ризата си, Харди, с надянатите на ушите си слушалки, можеше да бъде сбъркан с стресиран менеджер, който слуша магнетофонен запис на упражненията си за релаксация. Всъщност, той прослушваше отново ролката с показанията на другия актьор в пиесата, Стив Рандъл, с когото бе разговарял в Сътрол, след като приключи с Али Шанорт и Джери Крофт. Беше паркирал срещу къщата, станала сцена на убийствата. Когато малко след 3 часа камионетката на Хуан Саларко се зададе, Харди пъхна касетофона в джоба си, спусна гюрука и излезе от автомобила. На отсрещната страна на улицата Саларко тък му отваряше вратите на малкия си гараж. Докато се обърне, Харди вече стоеше до калника от към страната на шофьора. Вдигна ръка с преувеличено нехайство, чувство, каквото всъщност далеч не изпитваше. Той съзнаваше, че бе започнал да храни съмнения в вината на Андрю, откакто беше изслушал няколко пъти внимателно записа от разговора си с Хуан. Но, напомни си той, дали тези съмнения щяха да се потвърдят или разсеят, зависеше от онова, което Саларко щеше да му каже през следващите 10-15 минути. Ако наистина беше чул два изстрела или дори нещо, което би могло да се изтълкува като изстрели, надеждите на Харди щяха да рухнат. До този момент не бе осъзнал колко много се беше вживял в случая. Здравей! Поздрави небрежно той. Момчешкото лице на Саларко разцъфна в усмивка. Дезмус, проточи той и пристъпи напред да стисне ръката му, която без проблем можеше да размаже. Опитвам се този уикенд да се свържа с вас, след като се обадихте, си? Си, обаче съпругата ми претърпя злополука с ски. Добре, но бях заед с нея. Сега бих искал да поговорим, ако нямате нищо против. Саларко помълча, навярно превеждайки си думите му на ум, после каза. Разбира се. Само първо разтоварвам камиона, нали? Слънцето грееше ярко, но лекият ветрец бе хладен и Харди реши да му помогне, за да се сгрее. Като че ли бе най-естественото нещо на света да сваля греблата, лопатите и машината за подкастрене на дървета от дървените им гнезда от двете страни на камионетката, докато Хуан търкаляше косачката и по-тежките съоръжения надолу по саморъчно изработената дървена рампа към гаража. Когато привършиха, Хуан заключи гаража и камионетката и те влязоха заедно в къщата. На вратата Хуан се провикна хола звезда, отговори му женски глас и той прекоси всекидневната по край телевизора, по който вървеше американски сапунен сериал, насочвайки се към кокетната кухничка. Ушитите на ръка пердета, ярко-жълта басма на червени и оранжеви цветя, хвърляха сянка върху плота и масата, но закриваха само наполовина прозорците и позволяваха на силното слънце да наднича вътре. Звезда здраве Лисп. Бел. Прев. Ана се обърна при влизането им. Отправи на съпруга си сияйна усмивка, която обаче незабавно се изтри от устните й, щом съзря Харди. На газовата печка къкреше голяма тенджера, зехтин и чесън, докато тя режеше зеленчуци на плота, лук, зелени и червени чушки и домати, а Карла, бебето, си играеше доволно в кошарката с някакви пластмасови букви. Саларко вдигна детето и го гушна. После целуна съпругата си, прошепна нещо в ухото и отиде при хладилника, за да извади две бири. Харди пое своята, отпи и отправи комплимент на домакинята, опитвайки се да стопи леда. Тук уха е страхотно. Тя кимна учтиво и се върна към зеленчуците си. Все още държейки Карла под мишница като футболна топка, Саларко се доближи до масата и седна на един стол, канейки Харди с жест да заеме другия. Той извади касетофона от джоба си и го включи, след като получи безмълвно съгласие. «С какво мога да ви помогна?» попита Саларко. Харди бе чакал толкова дълго да зададе въпроса си, че заговори още преди да е седнал. «Има нещо, което не доизяснихме последния път, а може да се окаже наистина важно». Саларко премести бебето на коляното си и започна да го друса. «Добре. Шумът от изстрелите. Какво за него?» Докато разговаряхме, а и когато прослушах записа от разговора ни, ми направи впечатление, че говорите за шум от разправия долу, след като вече сте слизали веднъж да им направите забележка. Помните ли? Си. Така. Ако нямате нищо против, бих искал да повторим заедно с вас тези няколко минути. От първия шум, който отново е разбудил Карла. Смятате ли, че ще успеете да се върнете мислено назад и да си припомните точно какви звуци сте чували? И какво ви е минало през ума? Добре.
Можете да помислите малко, каза Харди. Не бързаме за никъде. Искам отново да си представите всичко. Карла е имала висока температура и е плакала цяла вечер, после най-накрая е заспала. Тогава сте отишли с Ана във всекидневната и сте си пуснали тихо телевизора. Помните ли всичко това? Саларко се беше съсредоточил, идеалният свидетел, който се стреми да пресъздаде цялата истина. Да, каза той. Представям си го. Чудесно. Последния път ми казахте, че сте чули вик, вик на момиче. А после първия шум, който сте чули, нарекохте го бам, е разтресал къщата, все едно се е строполило нещо тежко. Си. Саларко слушаше внимателно. Той бе престанал да друса Карла и пъхна един от пръстите си в устата и вместо биберон. Лицето му доби далечен израз. До тук вярно ли е? Попита Харди. Първите шумове са били вик и после бам, нещо като тъп удар или разтърсване. Саларко кимна. А сега да видим втория шум. Казахте, че е звучал, все едно нещо се чупи и се троши стъкло. Харди забеляза, че Ана бе престанала да реже зеленчуците, макар да не се обърна. Да, точно това чувам, отвърна Саларко. Чупене на стъкло. Така беше. Харди хвърли още един бърз поглед на Ана. Тя не бе помръднала. И накрая, каза той, последният шум отново е бил трясък. Не казахте, че е звучал, сякаш някой затръшва входната врата. Казахте, че някой е затръшнал вратата. Си, окей. Искате да кажете да, така ли? Точно така, да. А сега бихте ли описали всеки от тези звуци? Припомнете си ги съвсем точно и ми кажете дали някой от тях е приличал на изстрел от пистолет. В очите на Саларко пробяга изненада, а може би нещо друго, признание за допусната грешка или просто страх. Той облиза устните си. Младежкото му лице внезапно се състари. Няма нищо, каза Харди. Никога не сте свидетелствали, че сте чули изстрели. Казали сте, каквото сте казали и хората са го изтълкували. Сега аз ви питам. Имаше ли изстрели? За момент му се стори, че го е оплашил, штраквайки невидим капан. Но не можеше да си позволи да загуби доверието на Саларко. Ако това се случеше, Андрю щеше да бъде съден като възрастен и навярно осъден. Самият Харди навярно никога нямаше да узнае истината за случилото се през онази нощ в долния апартамент. През цялото време на разговора си с Хуан бе долавял подсъзнателно говора от телевизора в съседната стая, на английски. Сега, изпитвайки нужда да пренасочи енергията и да накара тези свидетели да проговорят, той се възползва от шанса. Госпожо Саларко. Раменете на Ана се стегнаха, после въздъхна и се обърна. Си. Ще потвърдите ли разказа на мъжа си? Начина, по който описа шумовете? Някой от тях прозвучали ви като изстрел? Без дори да се замисли, тя отговори. Не. До сега не бях помислила, но никой от звуците не приличаше на изстрел от пистолет. Само другите шумове. Тя се обърна към съпруга си. Царино, си, е звездак звезда. Звезда скъпи, нали така? Исп. Бел. Прев. Той кимна, сякаш черпеше сили от нея. Като си поедах, се обърна отново към Харди. Сега като се връщам назад, не мога да кажа, че някой от тези шумове звучеше като изстрел. От облегчение на Харди почти му се зави свят. Не само, че бе изкопчил това толкова важно признание, но го беше записал и на лента, беше записал и двамата съпрузи. Сега, вместо да бъдат главните свидетели на обвинението, с показанията си Саларко ако не оневиняваха, то поне помагаха на Андрю. Ана приближи, взе бебето и се облегна на съпруга си. Говорите отлично английски, госпожо Саларко, забеляза Харди. В момента тя не изглеждаше нито доволна, нито горда от този факт. 3 години, каза Ана. Хуан и мен, аз се упражняваме вкъщи. И научавате по нещичко от телевизията. Тя хвърли поглед към хола, после сложи нежно бебето обратно в кошарката му. Харди ги остави да свикнат с новия развой на събитията. Сръбна от бирата си и каза. Както ви обясних и преди, аз не съм от имиграционната служба. Няма да ви замесвам с тях, независимо какво кажете или направите. Ако дойдат да ме разпитват за вас, няма да им отговарям. Единственият човек, който ме интересува, е Андрю. Започвам да вярвам, че може би не той е убиецът. Но аз... Заекна Хуан. Той беше. Видях го с очите си. Да, видели сте го, потвърди Харди. Всъщност, видели сте го 2 пъти.
Веднъж, когато сте слезли да се оплачете, и втория път, когато се е върнал, след като сте позвонили на 911. Така ли е? Да. Но имаше и трети път. Харди се сепна, преплете пръсти и се облегна назад. После стисна бутилката бира, сякаш търсеше опора. Не искаше да рискува да отблъсне Саларко, но се налагаше да засегне темата, опасявайки се от нещо много по-лошо, отколкото погрешната интерпретация на Хуан или липсата му на прецизност относно изстрелите. Именно за този трети, или по-точно втори път, искам да поговорим, започна той. Когато вратата долу се е затръшнала, двамата сана сте изтичали до прозореца и сте видели някой да излиза на улицата. Не беше някой, каза Хуан. Той се изправи на стола си с скован гръб и преметна крак връз крак. Разбра на къде бие Харди и това не му хареса. Беше момчето. Андрю. Видях го. Страхувайки се да не го загуби, Харди надигна бутилката и отпи една глътка. Не казвам, че не сте го видели, Хуан. Щом твърдите, че сте го видели, значи сте го видели и точка по въпроса. Саларко кимна отривисто. Изведнъж сякаш взе да му писва от всичко това, а също и да се страхува от последиците. Когато взе бутилката си и отпи, Харди се възползва от възможността. Само че когато говорихме миналия път. Лентата от разговора ни е тук, ако искате, може да я чуете. Но аз си записах и точните ви думи. Той извади сгънат лист, жълта хартия от джоба на ризата си, разгъна го пред тях и каза, ето, слушайте. Ана се приближава до този прозорец, тук, аз съм зад нея, а долу момчето бяга. Спира под лампата и там, обръща се и Ана започва да отваря прозореца, за да му се разкрещи, мисля, но тогава Карла започва пак да плаче. Ето какво сте казали, Хуан. Това ли е, което си спомняте? Саларко остави бутилката си и се втренчи навън през пердетата. Харди го притисна. Причината, поради която всичко това е толкова важно, Хуан. Причината, поради която това разпознаване е толкова важно. Той включи с поглед Яна, е, че съществува съвсем малко съмнение човекът, когато сте видели двамата през прозореца, да не е човекът, убил господин Муни и момичето. Съвсем малко съмнение. Саларко се намуси, лицето му забележимо потъмня. Беше Андрю, повтори той. Не споря с вас. Може и да е бил Андрю. Със сигурност е изглеждал като Андрю, с същия суитшърт с качулка, с който е бил облечен онази вечер. Но чуйте какво сте ми казали, с вашите собствени думи. Казали сте, че Ана отишла до прозореца, а вие сте били зад нея. Излиза, че вие самият не сте били точно до прозореца, така ли? Възможно ли е да сте били на няколко крачки зад нея? Мълчание. После момчето бяга надолу по алеята. Харди забърза ритъма. Спира под лампата и се обръща. В този момент вие го виждате. Той е под светлината, обръща се, с качулката на главата. Харди погледна Ана, която стоеше като препарирана. Тогава Ана понечва да отвори прозореца, да му извика. Тя е ядосана, вие сте ядосан, и точно в тази секунда бебето отново се разревава. Вие сте зад съпругата си, която стои до прозореца и се опитва да го отвори, и изведнъж бебето започва да плаче, вие се обръщате и, проклинайки и ругайки, отивате при него. Да, рече меко Саларко. Да, точно така беше. В такъв случай, каза Харди, след като сте били зад съпругата си, на няколко крачки от прозореца, а тя е стояла пред него, опитвайки се да го отвори, пък момчето с качулката на главата е било отдалечено на 15 метра, в мъждивата светлина на една от уличните лампи, моля ви да ми обясните как е възможно да сте видели лицето му. Саларко се втренчи в една точка по средата на масата, отбягвайки погледа на Харди. Най-после вдигна очи. Съжалявам, сеньор, но беше Андрю, каза той. 26. В понеделник след обед Ланье съобщи на Глицки, че моментът е подходящ да разговаря с инспекторите му. Ланье направо не можеше да насмогне на скоростта, с която ставаха убийствата напоследък, и се чувстваше угнетен. Беше свикнал с гангстерските войни и касапници, но съвсем друго беше, когато убиваха мирни граждани. А през последните 2-3 седмици именно такива мирни граждани бяха станали жертва на убийства. Първо Елизабет Кери, после Боскачи, а от петък вечер вилнееше и този екзекутор. След телефонния разговор с Глицки Ланье закрачи напред-назад из стаята на инспекторите. Бюрата на 12-те му подчинени бяха разположени по двойки, с лице едно към друго.
С годините редицата метални шкафове с досиета постепенно се бе разпростряла като пълзящо растение и сега разполовяваше пространството подобно на стена, отделяйки помещението на инспекторите от кабинета на лейтенанта. През последния половин час хората му бяха започнали да се връщат по местата си, за да свършат някоя изостанала писмена работа или просто да разчистят бюрата си за следващия ден. Ланье си взе чашка кафе и още преди да отпие първата глътка, Глицки се появи. В следващата минута осемченията от убийства бяха заели небрежни пози около бюрата на партньорите Дан Конео и Глен Тейлър. Ланье не загуби излишно време. Знам, че всички сте много заети с случаите си, а неколцина от вас са в групата, която разследва убийството на Боскачи, но предвид убийствата на онзи екзекутор заместник началник Глицки смята, че ще е полезно да си раздвижите още малко мозъчните клетки. Ейп! Глицки огледа лицата на инспекторите, осъзнавайки с известно учудване, че почти никой от тях не бе работил под негово пряко ръководство. От събралите се единствено Сара Еванс и Дарел Брако бяха в отдела, докато той го оглавяваше. От останалите четирима, Бело, Ръсъл, Глен Тейлър и Дан Конео, двама му бяха почти напълно непознати. Другите двама, Конео и Ръсъл, всъщност бяха разследвали Глицки през седмиците преди миналогодишната престрелка. Беше общо известно, че те и сега не бяха сред почитателите му. Ето защо групата не му беше толкова по вкуса, колкото се бе надявал. Въпреки това се нуждаеше от съдействието им. Първо, тук съм, единствено защото Марсел ме помоли да дойда. Работя с малък екип по убийството на Боскачи, честно казано, не сме постигнали особен напредък. Марсел ми каза, че горе-долу същото е положението и с ударите на този екзекутор, въпреки че балистичната експертиза доказа връзка между жертвите. Въпросът ми е дали не сте открили и друга връзка. Сара Еванс се обади. Не сме попаднали на никаква следа, сър. Възрастната жена, Идит Монтроуз, е живяла сама и няма живи роднини тук, макар че и синът, и дъщеря и пристигнаха от друг щат за погребението. Никой от тях не е чувал нищо за другата жертва, Филип Лонг. От своя страна, съпругата на господин Лонг, Майли, не познава Монтроуз. Партньорът на Еванс, Дарел Брако, добави. На път сме да елиминираме и грабеж. Не сме сигурни за жената, Монтроуз, но Майли не е открила нищо липсващо. И двете убийства приличат, извинете за израза, на екзекуции. Да не би да пропускам нещо. Това беше Дан Конео, който седеше на бюрото си и барабанеше на някакъв въображаем тъпан между краката си. Какво има, Дан? Попита Ланье. Инспекторът спря да барабани. Ами, от една страна имаме тази история с Боскачи, а от друга, двете екзекуции. Той се обърна към Глицки. Като изключим факта, че знаем твърде малко за тези случаи, не виждам абсолютно никаква връзка между тях. Аз също, каза Глицки. Освен съвпадението между двата куршума. Иначе, никакви свидетели, никакви отпечатъци, никакви мотиви. Нищо. Прав ли съм? Да, сър, признае Еванс от името на останалите. Да ви прещракват някакви идеи? Попита Глицки. Какви идеи може да ни прещракват? Рече Конео. Нищо плюс нищо е равно на нищо. Чакай малко, Бело се показа зад гърба на партньора си, Ръсъл. Имаме друг неразрешен случай, който се вмества в този профил. По дяволите, Пат, каза Конео. Аз самият имам една дозина, а ти говориш за един. Да, намеси се Ланье. Но някой от тях на обикновен гражданин ли е? Елизабет Кери, отвърна Бело. Точно така, каза Глицки и поясни за другите, които не бяха в течение. Преди две седмици Елизабет Кери, домакиня на средна възраст, бяла, е била застрелена на вратата на къщата си с един куршум в сърцето. Стрелецът не оставил никакви следи освен дилза от 9-ти калибър. А куршумът? Попита Конео. Бело поклати глава. Не. Претърсихме всичко, включително зидарията и гипсовата мазилка от задната страна на къщата. Експертите търсиха целия ден. Не можаха да го намерят. Значи не знаем дали е бил екзекуторът. Попита Ръсъл. Правилно, отвърна Глицки. Не ни е оставил нищо. А сега въпросът ми към всички вие, защо това звучи познато? Извинете, сър, Конео се изпъна на стола си. Значи според вас тези случаи са свързани, само защото не разполагаме с нищо по нито един от тях. При цялото ми уважение, но фантазията ви изглежда е доста развинтена.
Той получи одобрително кимване от Ръсел и Тейлър и продължи. Това е все едно да твърдиш, че понеже бирата не е вода и млякото също не е вода, следователно бирата е мляко. Това ми е ясно, каза Глицки, който беше дошъл в отдела с определена цел и не искаше да губи самообладание. И, разбира се, в него има смисъл. Обаче от друга страна, след като не разполагаме с нищо по тези 4 убийства за последните 2 седмици, може би единственият начин да постигнем някакъв обрат, е като изпълзим от дупките си. Можем да очакваме, че екзекуторът ще нанесе нов удар и докато бъде така любезен да ни остави някаква следа, ще се наложи да работим с това, което имаме. Което, каза Еванс, струва ми се, е нищо. Не, Сара, не съвсем, отвърна Глицки. Ако разглеждаме убийствата в Twin Peaks отделно, разполагаме само с балистичната връзка. Но ако допуснем, първо, че Боскачи също може да е станал жертва на екзекутора. Кунео едва не подскочи на стола си. Чакайте, чакайте, чакайте. Без мен, сър. Казвате, че екзекуторът може да е убил Боскачи. А защо не и Кенеди, а? Ланье се обади в защита на Глицки. Никой не отрича, че това е само предположение, Дан, ако имаше за какво друго да се заловим при жертвите на екзекутора, каза Глицки, нямаше да губи времето на всички, като говоря за това. Но факт е, че не разполагаме с нищо. Нито пък по случая Боскачи, вметна Кунео. Не съвсем, повтори Глицки. Смятаме, че ще вероятност да е бил застрелян с пистолет с заглушител всъщност. Той се обърна към Ланье, затова трябва да направим повторно лабораторно изследване на куршумите от Twin Peaks. Те вече направиха балистична експертиза, каза Ланье. Но куршумът от убийството на Боскачи е толкова деформиран, че е невъзможно да се направи сравнение, знам, отвърна Глицки. Не говоря за балистична експертиза. Той се обърна към групата. По куршума на Боскачи има доста отчетливи следи от протриване понякога, ако заглушителят не е поставен правилно куршумът се протрива, докато излиза от цевта. Обикновената балистична експертиза не е в състояние да установи това, особено ако куршумът е деформиран. Обаче, допълни той, ако визуално следите съвпаднат с тези на куршумите от Twin Peaks, може би сме напипали нещо, значи трябва да е работа на професионалист, каза Тейлър. Възможно е, съгласи се Глицки. Във всеки случай си струва да установим дали някой в Twin Peaks се чули с стрели. Или, той се обърна към Бело, близо до дома на госпожа Кери. Да, но какво от това? Възрази Кунео. Всички свидетели, които съм разпитал досега, казват, че не са чули нищо. Нищо не са чули, нищо не са видели, доколкото си спомнят и ако паметта не им е изневерила точно по това време и точно на това място от полукълбото, където са станали инцидентите. И какво? Следва ли да заключим от това, че имаме положителни доказателства? Глицки остана невъзмутим. Поне положителни до толкова, че АТО ще ни снабди с имената на хората, които са купували заглушители. Ще ги разпитаме и ще се опитаме да открием връзка между някого от тях и някоя от жертвите. Най-малкото, ще се занимаваме с нещо, вместо да чакаме с скръстени ръце следващия удар. А междувременно, рече Тейлър, какво ще правим, ако екзекуторът удари отново? Тогава, ако благоволи да ни остави следа, ще се хванем за нея, естествено. Но докато не разполагаме с нещо по-сигурно, трябва да елиминираме другите възможности, най-добрата от които е, че оръжие с заглушител е убило 4 души вместо 2. Освен това, каза Ланье, можем да получим отговор на този въпрос до довечера, ако излезем и обиколим къщите още сега, когато е най-вероятно свидетелите да са си у дома. Еванс възнегодува слабо. Това беше подло, Марсел. Ланье се усмихна лъчезарно. Благодаря. Харесва ми да си мисля, че съм намерил ключа към ефикасното управление. Ще получим ли допълнително възнаграждение за извънредните часове? Попита Ръсел. Това бе един от най-трънливите въпроси. Ланье се поколеба, погледна Глицки, който кимна. Пишете ги към разследването на случая Боскачи, каза той. И още нещо, обади се Кунео. Всички обърнаха погледи към него. Когато говорихме за Боскачи, вие казахте първо, изхождайки от предположението, че е една от жертвите на екзекутора. Имаше ли и друго? Един мускул заигра по челюстта на Глицки. Казал съм първо. Така мисля. Да, сър. Съжалявам, каза Глицки след кратко мълчание. Вече не помня.
Когато Хал и Линда Норт излязоха от охраняваната болнична стая на сина си, Ву и Харди ги очакваха в коридора. След като Ву представи Харди, Линда се усмихна и каза: «Дизмъс, не се ли казваше така добрият крадец звезда от Голгота?» Звезда името на единия от крадците, разпънати заедно с Христос, единственият, който поискал благословията му. По-късно канонизиран за светец. Бел. Прев. Харди се насили да се усмихне. Не беше ни най-малко приятелски настроен. Да, точно така. Малко хора го знаят. Той е и светецът покровител на убийците. Тялото на Линда се стегна. Андрю не е убиец. Не, госпожо, не е. Хал се обади. След всичко, което ни мина през главата, приятно е да чуем някой да го казва. Значи мислите, че имаме шанс? Не ме разбирайте погрешно. Предстоят ни трудни дни, но има основание за предпазлива надежда. Във ваше отсъствие събитията претърпяха известно развитие. Освен, разбира се, този опит за самоубийство. Той ги фиксира с студени очи. Линда схвана посланието им. Мислите си, че сме ужасни родители, задето не бяхме тук, нали? Няма значение какво мисля аз, отвърна Харди. Може би малко се очудих. На какво? Хал застана пред съпругата си, сякаш да я защити. На какво? Повтори той. Защото заминахме на Юкли? Харди не отговори. Аз попитах Андрю и той каза, че няма нищо против. Знаеше, че сме направили резервациите преди месеци и беше категоричен, че трябва да отидем. Бе само за 3 дни. Увери ни, че ще е добре. Беше започнал да свиква с МВЦ. Нямахме представа, че ще извърши подобно нещо. Откъде можехме да знаем? Госпожо Норт, рече Харди, господин Норт. Не ви обвинявам за нищо. Начинът ви на живот не ми влиза в работата. Но заради Андрю щеше да е добре да знаем къде можем да ви открием, когато това се случи. Обаче, той знаеше къде сме, разгорещи се Хал и се обърна към Ейми. Бях сигурен, че ви е казал. Не, сър, не ни каза. Той можеше да се свърже с нас по всяко време, добави Линда. И двете ни деца можеха. Хал и аз винаги сме на тяхно разположение, когато се нуждаят от нас. Виждате ли, Хал, който се държеше все така агресивно, се обърна към Ву. Можехте да се обадите на Алиша вкъщи. Имате номера. Тя лесно щеше да се свърже с нас. Как разбрахте? Попита Харди. За това. Обадих се в МВЦ, за да говоря с Андрю, веднага след като се прибрахме тази сутрин. Оттам ми съобщиха. После се обадих на Хал и веднага дойдохме тук. Но Хал продължи да говори на Ву. Все още не разбирам как така не ви е минало през ума да позваните у дома. Алиша щеше да ни се обади и щяхме да се върнем много по-рано. Ву издържа на погледа му, стисна устни и се обърна към Харди, който каза в нейна защита. Дъщеря ви не си беше вкъщи, сър. Какво? Разбира се, че си е била. И двамата говорихме с нея. Така е, потвърди Линда. Беше си вкъщи. Определено. Тя ни се обади. На мобилния ви телефон. Попита Харди. Да, струва ми се, Линда премести погледа си от Харди на Ву, после отново на Харди. Искате да кажете, че е могла да позвани от всякъде? Искам да кажа, започна Харди, че когато са открили Андрю в килията му тази сутрин, са се обадили първо в дома ви, после са изпратили патрул на кола, било е 4 часа след полунощ, не забравяйте, но е нямало никой. Първият човек, с когото са се свързали след това, е била Ейми, намерили са я в апартамента й. Не вярвам нито дума, каза Хал. Може да проверите, отвърна Харди. Ще ви отнеме 5 минути. Изкарвате дъщеря ми лъшкиня, така ли? Хал насочи яростта си към Харди. Знаете ли какво? Повече не ми се слушат тези идиотщини, нито от вас, нито от когото и да било. Той се обърна към Линда и я сграбчи за лакътя. Да си вървим. Край. Тя обаче не помръдна. Искам да разбера истината за Алиша. Току-що я чухте, каза Харди. Няма значение, озъби се Хал. Още една маневра, за да ни накара да се почувстваме виновни и в крайна сметка, сигурен съм, да му платим повече. Да ми платите повече ли? Имам новина за вас, приятелю, ако още не сте разбрали, аз работя безплатно. Харди беше вече толкова вбесен от заслепението и арогантността на този мъж, че се изкушаваше да го цапардоса. Кръвта запулсира в ушите му. Почувства, че трябва да повиши глас, за да изпусне парата. А защо не уволните Ейми?
Каква блестяща идея! Няма значение как ще се почувства Андрю, ако единственият човек, който е неотлъчно до него, откакто го арестуваха, също го изостави. Смятате ли, че това ще подобри душевното му състояние? Че ще повиши самочувствието му? Разбира се, не ви е първа грижа да се интересувате от чувствата на Андрю. Линда се изстъпи пред съпруга си. Как можахте да го кажете? Аз обичам момчето си. Наистина го обичам. Харди положи усилие, за да се успокои. Знаете ли, госпожо Норт, сигурен съм в това. Но случилото се миналата нощ не ви ли кара да мислите, че може би той не го знае? Че може би се чувства самотен и изоставен, сам самичък на света? Грешката не е наша, каза Хал. Децата ни имат всичко, каквото си пожелаят, имат всички възможности. Той погледна съпругата си, хвана я за ръката и се обърна към Харди. Искате да ни стоварите цялата отговорност. Но тук ние нямаме вина. Всичко е заради Андрю, лъжите, които наговори и така нататък. Винаги е бил трудно дете. Ние с Линда не сме виновни. Бяхме дяволски добри родители. Харди осъзна, че това няма да ги отведе до нищо продуктивно. Вижте какво, каза той. Аз самият имам две деца. Тинейджери. Знам за какво говорите. Когато на мен и съпругата ми се предостави шанс да бъдем сами, ние също се възползваме от него. Но смея да отбележа, и това важи както за мен и жена ми, така вероятно и за всички брачни двойки на планетата, че може би не сте чак толкова запознати с чувствата на сина си, колкото си мислите. Та в края на краищата той посегна на собствения си живот. След кратък миг на напрежение Линда наруши мълчанието. Ще се върна при него, каза тя. Ще стоя при него, докато се съвземе. Хайде, Хал. Идваш ли? Като хвърли кисел поглед на Вуи Харди, без никакъв коментар Хал лови ръката на жена си и двамата влязоха обратно в стаята на Андрю. 27. И после хората се чудят къде бъркат във възпитанието на децата си, каза Франи. Вече и бе омръзнало да търка чершафите и смяташе да наруши лекарската забрана, като слезе долу за вечеря. Харди обаче я беше надхитрил, като и занесе в спалнята подноса с храната, италианския специалитет фетучино Алфредо. Сега седеше до леглото й, напъвайки собствената си порция спагети на масичката до телевизора. Не съм сигурен, че Хал и Линда се чудят, отвърна той. Ако ги питаш, не са сбъркали никъде. Те са страхотни родители. Трудили са се здраво и сега имат право да си гледат спокойствието. Е, не можеш да оспориш основната концепция. Добре, но извоюването на това право коства известна енергия. Все пак трябва да наглеждаш децата си и да предугаждаш нуждите им. И понякога, опазил Бог, се налага да казваш не. Постоянно трябва да се уверяваш, че се чувстват обичани, дори когато ги мразиш. Особено когато ги мразиш. Това също. Виждаш ли, не е толкова сложно. Макар да съм те чувала да казваш неведнъж, че възпитанието на малките съкровища е най-трудното нещо на света. Само защото се придържам към клишето, отвърна Харди и отново забоде нос в чинията си. Франи като че ли се натъжи. След известно време каза. Може би просто са уморени. Имам предвид Норт. Харди остави вилицата си. А кой не е? Въпреки това трябва да присъстваш в живота на децата си, поне малко. Не че голям процент от тях не биха се справили, дори ако ги изоставиш. Но момче като Андрю, което и без това е преживяло много, е застрашено и родителите са длъжни да го забележат, не мислиш ли? Той поклати глава, набоди на вилицата си няколко спагети и задъвка замислено. Едно от хлапетата, с които разговарях в сатра от днес, беше онова момиче, Джери, надупчена навсякъде, където може да се промуши игла, нали знаеш, викат му пирсинг и осеяна с татуировки. Не съм моден експерт, но ми се стори наистина добро дете. Стабилно, мотивирано, готово да помогне. Тя е участвала в пиесата заедно с Андрю. И какво за нея? Ами когато се появи, сякаш беше излязла от някоя брошура за проблемни деца. Но трябваше да я чуеш как говори за Андрю и Лора, младежи, които на пръв поглед са задоволени и си имат всичко. Тя обаче знаеше отговора. Нарече родителите им отсъстващи. Отсъстващи, даже когато са си у дома. А за Хал и Линда дори не може да се каже, че се свъртат много вкъщи. Франи се пресегна и покри с длан ръката на Харди. Какво ще стане сега? Имам предвид с Андрю. Утре сутринта ще го върнат обратно в МВЦ. Ейми ще го придружи.
В рани си поедах и от гърдите и неволно се изтръгна стон. Като затвори очи, тя се облегна на възглавниците. Ами ти. Не аз, а ти. Това не ми прозвуча добре. Просто малко ме боли, това е всичко. Това е всичко, а? Да не би случайно да си забравила да си вземеш болко успокояващото? Тя поклати глава, доколкото и позволяваше шината на врата. Не е толкова лошо. Не желая да се дрогирам. Ако и без това не беше ранена, щях да те тупна по главата. Харди стана и отиде в банята, намери шишенцето с лекарството и се върна. Ето. Веднага изпи една таблетка и си почини. Утре можеш да станеш и ако искаш, да страдаш целия ден. А ти какво ще правиш? Ще измия съдовете, ще видя децата и ще легна да спя. В навечерието на делото. Сигурно се шегуваш. Да, каза той. Не, наистина, какво ще правиш? Наистина. Не знам точно. Ще проведа няколко телефонни разговора. Трябва да открия начин да помогна на хлапето. Особено след онова, което се опита да направи миналата нощ. Наведе се над нея и тя обви шията му с ръка, после го целуна продължително. Когато се изправи, каза, от друга страна, бих могъл да разчистя тези глупави съдове от леглото и напукна здравословното ти състояние да се отдадем на обичайната акробатика. Мило предложение, но с това сътресение на мозъка, главата наистина ме боли. Тя му се усмихна слабо. Не ми е приятно да го казвам. Няма нищо. Все пак трябва да свърша малко работа. Той приседна на ръба на леглото. Но само за сведение, целувката беше невероятна. Благодаря ти. И аз мисля така. Знаеш ли защо? Защо какво? Защо изведнъж ми се прииска да те целуна? Харди свира мене. Предполагам, че е обикновеното животинско привличане. И това също, каза тя. Но главно защото харесвам човека, който напоследък се навърта наоколо. Проявява загриженост за клиентите си, общува с децата си. Всички тези неща, които са свързани с чувствата, нали се сещаш? Тя докосна ръката му. И ще бъде чудесно, ако си остане такъв и занапред. Той ще си помисли. Но без обещания. Разбира се. И без натиск. Просто искам да го знае. Харди се наведе и двамата се целунаха нежно за втори път. Ще го има предвид, каза той. Както си му е редът, Харди бе дал на всички, с които беше разговарял днес, визитната си картичка с домашния и служебния телефон. Беше взел и техните телефони и ги бе предупредил, че може да се наложи да ги призове като свидетели по делото на Андрю, но за момента това не изглеждало много вероятно. Никой от тях не му бе предоставил дори най-незначителното доказателство, което би си заслужавало да представи в съда и което би му позволило да развие и най-изсмуканата от пръстите алтернативна теория за убийствата. На Харди му трябваше нещо реално, но даже за себе си нямаше никаква догадка, камо ли разумно обяснение. Последният факт, при положение, че почти бе повярвал в невинността на Андрю, го огорчаваше най-много. Ако някой друг беше убил Муни и Лора Райт, той нямаше представа кой и по каква причина го е извършил. Може би най-потискащото беше, че сега Харди бе убеден, че Хуан Саларко, или по-точно Ана Саларко, е видял истинският убиец да бяга от место престъплението. Но тъй като полицията му бе обещала да ходатайства за него пред имиграционната служба, обещания, за които Харди знаеше, че са празни, Саларко не можеше да признае, че е допуснал грешка при идентифицирането. А нищо чудно и сам да си вярваше. Вероятно за него всички англосаксонци изглеждаха горе-долу еднакво, особено младежите, облечени в суитшърти с качулки. Той довършваше телефонния си разговор с Кевин Бролин, психиатъра, лекувал Андрю от проблемите му с гнева като по-малък, и когато Харди искаше да призове на следващия ден като свидетел по втория критерий, а именно, потенциала на Андрю за рехабилитация. Норд се бяха обадили на Бролин веднага, след като бяха научили за опита за самоубийство, и самият Харди бе имал възможност да поговори с него в болницата по-рано тази вечер, веднага след малкото си спречкване с Хал и Линда. Бролин изглеждаше компетентен и съпричастен, и, което бе по-важно, убеден, че Андрю е преодолял проблемите с гневните си изблици, по мнението на психиатъра той нямаше склонност към физическо насилие. Бе се научил да обуздава негативната си енергия и да я преобразува в творческа, като писането или актьорството. Бролин дори тълкуваше вегетарианството му като съчувствие към животните, чието месо се използва за ядене.
Харди не му спомена за разговора си с Андрю в затвора по въпроса за вегетарианството, нито пък остана особено убеден от професионалното мнение на Бролин, че момчето е неспособно на насилие. Той познаваше хора, също насочили негативната си енергия към творчески изяви и въпреки това способни на отвратителни актове на насилие. Двете неща не се изключваха взаимно. Но ако като психиатър и експерт Бролин вярваше в обратното и бе готов да свидетелства в съда, срещу хонорар от $1000, Харди нямаше нищо против. Навярно нямаше да успее да убеди съдията, но Бролин със сигурност щеше да изтъкне дяволски сериозен аргумент, при това трудно оборим, особено ако Джейсън Брант не разполагаше с свидетел, който да го опровергае. Харди още говореше от телефона в кухнята, когато входният звънец иззвъня. Стенният часовник показваше 10 без 20. Някой ще отвори ли вратата? Провикна се той. Само секунда. Обади се Винсент от стаята си. Ребека изтъкна вечното си оправдание. Уча си уроците. Звънецът прозвуча отново. Харди се извини на доктора и като закри с ръка микрофона, кресна. Веднага. Бек. Изрева Винсент. Казах, че уча. Не отстъпи Ребека. Аз също. Не е честно. Оплака се от стаята си Винсент. Чу се трясък от захвърлена книга, израз на протест, а после като че ли се преобърна стол. Гняв, навсякъде гняв. Синът му изтича към вратата. Харди се върна към разговора си. Работите по цял ден с деца, докторе. Как успявате? Аз съм един старец на 45 години, отвърна Бролин. От към входната врата долетя гласът на Винсент. Татко, за тебе. Като закри отново микрофона, Харди извика. Кажи, че ще се освободя след минута. Харди чу стъпките на момчето да се връщат, после 14-годишният му син мина покрай него, без да го удостои с поглед. Харди приключи набързо разговора с Бролин, каза му, че ще се видят в МВЦ сутринта и прекоси трапезарията на път към всекидневната. Там не го очакваше никой, а входната врата все още беше затворена. Възможно ли беше, почуди се той, Винсент да е оставил човека да мръзне навън и да му е затръшнал вратата под носа? Беше сигурен, че с Франи са научили децата си на елементарна учтивост, която включваше да се канят посетителите вътре. Но очевидно не беше така. Зад стъклото на вратата се мярна сянка и Харди отвори. Младият човек му се стори познат. Беше го виждал съвсем скоро, но не можа да си спомни веднага. Господин Харди, каза той. После, като видя колебанието на Харди, добави, Стивън Рандъл от Сътрол. О, да, разбира се. Извинявай. Синът ми не те ли покани? Каза, че ще дойдете след минута. Харди въздъхна и отвори вратата по-широко, като отстъпи крачка назад. Ще влезеш ли? Мога ли да ти предложа нещо? Някаква топла напитка, може би? Не, благодаря, няма нужда, каза той и се насочи към пейката до прозореца. Спретнато издокаран, висок колкото Харди, с кестенява коса и хубава кожа, гладко избръснат, той явно беше представител на модния лагер, противоположен на онзи, към който принадлежеше партньорката му от пиесата Джери. Носеше светло кафяви памучни панталони и черно кожено яке върху сине риза. По време на разговора им по-рано през деня в Сътрол, не бе особено словоохотлив, като се оправда с факта, че не е бил близък нито с Андрю, нито с Лора. Но ако все пак Андрю бил убил господин Муни, Стив се надявал да бъде наказан. Харди му бе изложил проформа теорията си, че Андрю може и да е невинен, но остана с впечатление, че това мина покрай ушите на момчето. Очевидно обаче сега, след като бе дошъл, нещо го бе заглождило. Откъде знаеш къде живея? Попита Харди. Рандъл свира мене при този, според него, безсмислен въпрос. Нали имах телефонния ви номер? Беше лесно да открия адреса в мрежата. Можеш да направиш това. Ново свиване на рамене. Харди изобщо беше ли излязъл от ерата на кроманьонците? Разбира се, отвърна той. В мрежата можеш да намериш всичко. На Харди му се искаше да попита как се бе добрал точно до това нищожно късче информация и дали няма начин да го махне от публичната сфера, но реши, че няма смисъл. Пък и момчето не бе дошло да си бъбрят за киберпространството. Та какво мога да направя за теб, Стивън? Попита той. Стив седеше сковано, с ръце на скута. Макар и постлана с възглавници, пейката не бе особено удобна и нямаше облегалка.
А сега, когато стигнаха до целта на посещението му, Рандъл изведнъж стана резервиран, дори се смути. Ами, започна несигурно той. Харди му се притече на помощ. Да не би да си спомни нещо, което искаш да споделиш с мен? Нещо такова. Харди зачака търпеливо в проточилата се тишина. Вън на улицата префучаха две коли, а откъм Диари се чу война сирена. Братски шумове. Най-сетне Харди наруши мълчанието. Стивен. Да, знам. Той въздъхна дълбоко, пое си шумно въздух. Но преди да ви кажа каквото и да било, трябва да ми обещаете, че ще си остане между нас. Харди присви очи и вдигна глава. Знаеш ли кой е убил Муни и Лора? Не, но знам нещо. Не зная какво може да означава и дали изобщо означава нещо. За малко да ви го кажа в края на разговора ни днес. Обаче тогава Лагнер щеше да разбере и да сметне, че трябва да уведоми родителите ми. Все едно, то не ми излиза от ума и за това дойдох. Може да няма никаква връзка с убийствата, но определено е важно за мен и за много други хора. Лични неща. Разбирате ли ме? Не искам да ме помислиш забавно загряващ, Стивен, но би ли ми обяснил? Имаш думата ми, че каквото и да е, ще си остане между нас. Нова въздишка. Изглежда наистина вярвате, че Андрю може и да не ги е убил, нали? Харди избегна директния отговор. Вярвам, че е възможно някой да е отишъл в апартамента на Муни, докато Андрю се е разхождал. Ако е така, бих искал да знам кой и защо или и двете. Добре. Това, което ще ви кажа. То е тайна. Как ще реагирате, ако разберете, че господин Муни беше гей? Това прозвуча толкова перверзно и същевременно бе толкова очевидно, че на Харди му се зави свят. Той стоеше прав до камината, но сега прекоси стаята и седна на отоманката до фотиойла си. Ще кажа, че доста се е постарал да го скрие. Да, при това съвсем умишлено. Познавате ли баща му? Срещнах се с него, да. Майк го обичаше повече. Повече от всичко на света, бих казал. И не можеше да допусне той да научи. Щеше да разбие сърцето му, направо нямаше да го понесе. Бащата, християнският пастор, е нямало да го понесе. Южнобаптисткият свещеник, да. Но как е възможно? Искам да кажа, това е Сан-Франциско, живеем в 21 век. Бащата на Муни трябва да е виждал стотици такива хора. Да, но не и собствения си син. Не и Майкъл. Освен това той не е свещеник от Сан-Франциско, който изповядва болни от спин. Предполагам, че е мил човек, но неговата църква е по-консервативна. Синовете и дъщерите на Гомора ще се превърнат в сол и така нататък. Справедливо възмездие за грешниците. Чувал съм го. Стив заговори с писклив глас, хомосексуалността винаги е грях и винаги е въпрос на избор. Не е въпрос на генетика, както на някои им се иска да вярват, а упадъчен начин на живот на онези нещастници, които нямат нито сили, нито смелост да го отхвърлят. Все едно е от 50-те години, нали? Но става дума за бащата на Майкъл. Дали бащата на Майкъл или не, Харди моментално осъзна огромното стратегическо значение на тази информация за Андрю. Ако можеше да я изложи в съда утре, или на процеса, ако се стигнеше до там, тогава всичко, което трябваше да направят той и Ву, бе да не позволяват на подзащитния си да свидетелства, а това винаги бе избор на защитата. Междувременно съдебните заседатели, особено в Сан-Франциско, естествено щяха да предположат, че както Андрю, така и всеки друг в Сатрол е знаел, че му ни е бил гей. А това от своя страна щеше автоматично да елиминира първия мотив на обвинението – ревност. Това не само щеше да открие пътя към алтернативна теория за престъплението, а именно – защита, основаваща се на някой друг го е извършил, но щеше да позволи на Харди и Ву да подложат на съмнение първоначалното полицейско разследване, довело до арестуването на Андрю. Полицията несъмнено е трябвало да разпита и хора, запознати с този аспект от личния живот на Муни. Пропускът и дори да идентифицира Муни като гей говори само колко небрежно е било водено следствието още от самото начало. И ако Харди успееше да изкопчи от Саларко признанието, че не е чул изстрели, и дори да хвърли сянка на недоверие върху показанията му на очевидец, тогава на клиента му се предоставяше най-малкото шанс да се изправи пред едно раздвоено жури, а после може би да пледира за по-леко обвинение. Но вината наистина беше много, много голяма. Стига да бе вярна. Стига да можеше да я съобщи на съдията или на съдебните заседатели. Но най-важното, стига да не беше просто поредната клюка.
Стивън, произнесе Харди. Трябва да те питам нещо и мисля, че вече се досещам за отговора, но пред закона има голяма разлика между това да си чул леди какво си и да си го изпитал. Имахте ли връзка с господин Муни? Стивън не отговори веднага. Да, каза най-накрая. Само с тази единствена дума цялата представа на Харди за Майк Муни се преобърна с главата надолу. Щом си бе позволил да прави секс с един от учениците си, независимо дали от женски или от мъжки пол, тогава той не бе онази нежна и чувствителна душа, онзи състрадателен човек, за какъвто повечето го мислеха. Беше хищник. Готов ли си да свидетелстваш за това пред съда? Попита той. Нямаше как да не зададе този въпрос. Това беше много важна информация и макар че самият факт изпълваше Харди с гняв, той нямаше друг избор. Въпросът едновременно изненада и оплаши момчето. То се замисли за миг, преди да отвърне. Не. Защо не? Не, освен ако това не е единственият ви шанс да спасите Андрю, аз не намирам, че то може да му помогне с нещо. Затова ви помолих да обещаете, че ще си остане между нас. Въпреки това ще те попитам пак, защо не? Рандъл издържа погледа му. Вие подигравате ли се с мен? Не, защо да се подигравам? Защото ме питате дали бих свидетелствал. Той се изсмя горчиво. Няма да се разкрия, господин Харди, никога. Добре. Не и докато уча в Сатрол. Няма начин. Харди се наведе напред и облегна лакти на коленете си. Толкова ли лошо? Винаги съм смятал, че ако си гей, няма по-подходящ град за живеене от Сан-Франциско. Може би за възрастните гейове, но не и ако си тинейджер. Направо ще те линчуват. Искате ли да чуете една история? Казвай. Имах един приятел, Тони Холис, можете да проверите. Миналата година излезе на светло и беше пребит от хулигани в Ноевали, 4 пъти за 6 месеца, винаги, когато на някоя улична банда и доскучаеше. Накрая, струва ми се, на Тони му писна и се нагълта с цяло шише хапчета. Той млъкна, сякаш да събере мислите си. Затова няма да призная нищо публично. А вие ми обещахте, че също ще мълчите. Ако проговорите, ще отрека. Това се отнася и за господин Муни. Защо и за господин Муни? Обещахте да не говорите и за него. Да, но това беше, когато... Харди направи пауза. Не съм сигурен, че разбирам защо е толкова важно да не се разчува за него, след като вече е мъртъв. По същата причина, по която и докато беше жив. Не искаше баща му да знае. За него това беше най-важното нещо. Живееше този потаен живот, само и само старецът да не узнае истината. Щом той не е искал да му причини тази мъка, как бих могъл аз да го направя? Не мога. Когато разговаряхме днес, ми казахте, че ако знам нещо, трябва да постъпя правилно. Е добре, според мен не е правилно да ви оставя да разкажете всичко на бащата на Майк. Тогава как да се възползвам от тази информация, щом не мога да я разглася? Не знам. Това не е мой проблем. Той се изправи. Приличаше на възпитано дете, което без да иска е изтърсило някаква глупост и сега се чуди как да си вземе думите назад. Вижте, наистина съжалявам. Мислех, че е важно да ви кажа, за да знаете с какво си имате работа. Не ме разбирай погрешно, Стивън. Наистина го оценявам, но... Младежът го прекъсна. Но от вас зависи как ще постъпите. Харди поседя известно време в фотиола си, потънал в размисъл. После стана, прекоси трапезарията и отиде в кухнята. Поспря за малко в тъмната и празна всекидневна и се полюбува на тропическата си риба. После запали осветлението и почука едновременно на вратите към стаите на двете си деца, разположени перпендикулярно. Само секунда. Уча си уроците. Той почука отново. Искам да видя незабавно и двама ви. Последва познатото мърморене. Докато се отвори първата врата и се появи Бек, той вече стоеше насред, хола, пъхнал ръце в джобовете си, привидно спокоен и нехаен. Винсент също се показа, видя намусената физиономия на сестра си и погледна баща си. Подозирайки какво ще последва, той заличи от собственото си лице всички следи на недоволство и попита услужливо. Какво има? Харди ги наблюдава и сподвежди цели 10 секунди, преди да продума с най-издържания тон, на който беше способен. Вероятно ви е убягнало от вниманието, че майка ви лежи горе в леглото си, пострадала доста зле.
И макар да осъзнавам, че домашните, над които и двамата се трудите толкова усърдно, са далеч по-важни от работата, която върша аз, за да ви храня и обличам, не мисля, че е прекалено да изисквам от вас да допринасяте за гладкото протичане на живота в този дом, когато, например, съм заед да говоря по телефона. И нека ви кажа, че съм силно разочарован, задето трябва да го споменавам на хора на вашата възраст, за които се предполага, или поне така си мислех, че това им се е превърнало в навик. Но очевидно съм грешал. Той помълча за момент, гледайки двамата в очите. Та ето какво. Когато звънецът или телефонът звънят и майка ви или аз или и двамата ви помолим да отворите или да вдигнете слушалката, не искам да чувам за домашни, нито пък че трябва да чакам и една секунда. Искам и двамата да скочите на часа и дори да се надпреварвате кой е по-бърз. И който и от вас да отвори пръв вратата, очаквам да окажете на посетителя, който и да е той, онова гостоприемство, каквото би следвало да получи в дома на цивилизовани хора. Ти, например, Винсент, не бива да оставяш госта, който търси по име някого в тази къща, да стои вън на прага в студа. Освен това, ако е възрастен, когато не познаваш, трябва да го погледнеш в очите, да му подадеш ръка и да се представиш. После трябва да поканиш този човек и дори, знам, че може да бъде досадно, да поведеш любезен разговор с него и да го накараш да се почувства удобно, докато онзи член на семейството, когато търси, не се появи. Това звучи ли ви поне малко познато? Не сме ли водили този разговор и преди? Ребека тръсна косата си. Ако това се отнася само за Винсент, татко, аз трябва да си уча. Харди се извъртя към нея и я прекъсна. Всъщност, драга моя, не се отнася само за Винсент. Твоите уроци не те освобождават автоматично от домашните ти задължения. Винсент също има уроци. Вярваш или не, дори баща ти от време на време има домашни, като например, тази вечер. Сравнително важни домашни. Майка ти също непрекъснато има домашни. Така че домашните не са извинение, за да бягаш от ангажиментите си като член на това домакинство. Ясно ли е? Тя шумно и демонстративно си поедах. Това много оскърби Харди. И като говорим за учтивост, предпочитам да не слушам театралните ти въздишки или да гледам киселата ти физиономия, Винсент. Тук всички живеем заедно. Всички си имаме задължения. Затова трябва да се уважаваме взаимно, да си помагаме, да бъдем любезни един към друг и към гостите си. Той премести поглед от дъщеря си към сина си и обратно. Има ли нещо неясно в това, което казах току-що, Винсент? Синът му унило се подпираше на рамката на вратата. Поклати отрицателно наведената си глава. Винсент, повтори Харди. Погледни ме. В очите. Така. Разбрали всичко, което казах? Да. Какво да? Да, сър. Това е правилният отговор. Ребека? Да, сър. Съжалявам. Още по-добре. Харди се обърна в мига, в който апаратът в кухнята започна да звъни. Не е нужно никой от вас да се безпокои, каза той. Аз ще вдигна. Обикновено не се обаждам толкова късно, започна Глицки, но телефонът ти дълго даваше заето и си помислих, че още не сте си легнали. Как е Франи? Спи, надявам се. Освен ако точно в този момент не си връзва връзките на маратонките. Но предполагам, че не се обаждаш да ме питаш за нея. Всъщност не. Очакваш да ти се моля ли? Не. Никога няма да повярваш какво открихме за екзекутора. Само не ми казвай, че е червенокосо джудже. Може и да е, отвърна Глицки. Но може и да е използвал заглушител. Пак с тези заглушители. Не разполагахме с нищо друго, затова изпратих половината инспектори от убийства да поразпитат в Twin Peaks. Говорихме с 21 граждани, които живеят наблизо, и никой от тях не е чул изстрели, също както при Боскачи. Подобно е и положението в квартала на Елизабет Кери. Помниш ли я? Никой на цялата улица не е чул нищо, а всички са си били вкъщи. Нищичко. Какво искаш да кажеш? Че всички убийства са дело на екзекутора? Това е работната хипотеза. Във всеки случай, имаме 4 изстрела в гъстонаселени квартали и никой не чува нищо. Изглежда малко странно. Харди не беше съвсем съгласен. Градът бе шумен. Ушите на хората бяха толкова претръпнали за всевъзможните звуци, че лесно можеха да пропуснат изстрел.
Така или иначе, макар още да не бе готов да го спомене на Ейб, когато дойдеше времето, можеше да се изкуши да призове приятеля си на свидетелската скамейка по делото Андрю Бартлет и тогава щяха да са му от полза показанията, че един изстрел не звучи по-различно от прословутия кучешки лай в нощта. Очертаваше се още една алтернативна теория, която можеше да се пръсне като сапунен мехур. Но изведнъж му хрумна нещо. Чакай малко. Боскач или каза? Какво общо има той? Мислиш, че екзекуторът е застрелил и него? Не знам, отвърна Глицки. Но идеята е съблазнителна, не смяташ ли? Че убийствата са свързани. Разбира се. Обаче трябва да признаеш, че разполагаш само с догадки. Понякога хората просто не чуват, особено изстрел, за който си мислят, че е гръм от спукана гума, ако изобщо го доловят. Обзалагам се, че повечето от тях не биха чули и шум от дрънкане на желязо. С това не казвам, че го е извършил тенекиеният човек. Звучиш ми като Трея. По-лошо е, че може да звуча и като други хора. О, със сигурност. Но не всичко е вятър и мъгла. Обадих се пак в лабораторията и ги помолих да извършат физически оглед на куршумите от Twin Peaks. Лаборантът не можа да направи балистично сравнение с куршума на Алън, прекалено е деформиран, но забеляза по другите куршуми същите следи от удраскване или протриване, от същия калибър. Не би могъл да се закълне в съда, но се обзалага, че е използвано едно и също оръжие с заглушител. Възможно е, каза Харди. Но след като не може да се закълне в съда, а съм чувал, че тези неща имат тежест именно там. Харди не искаше да обижда ченгетата на Глицки, затова се прекъсна. Така или иначе, изглежда все пак си постигнал някакъв напредък, каза той. Ако обаче ми кажеш и че си открил връзка между жертвите и процеса, на който онази Кери е била съдебен заседател, че може би Алън е бил обвинителят, тогава ще започна да мисля. Това е. Възкликна Глицки, гласът му преливаше от рядък за него ентусиазъм. Точно това забравих. Благодаря. Моля, пак заповядай, рече Харди, преди да разбере, че говори в замлъкналата слушалка. 28. Макар напоследък да бе заед предимно с случая Андрю Бартлет, професионалният живот на Харди далеч не се изчерпваше с него. Първата му работа във вторник сутринта бе да се срещне с Кларънс Джакман, затова дори не се отби в офиса си, а направо подкара към съдебната палата, паркирана Олдей, където неотдавна бе застрелян Боскачи, и точно в 8:30 се яви при областния прокурор. Въпросът, който обсъждаха, бе теория, наречена провокиран акт на убийство. Според нея лицето, обвинено в престъплението, не бе убило жертвата, а беше извършило нещо толкова вероятно да предизвика ответно насилие, че пред закона всъщност бе отговорно за убийството. Имаше два класически примера. Първият, когато някой влиза в магазин за спиртни напитки с цел обир, насочва оръжие към собственика, който на свой ред измъква собствения си пистолет изпод тезгяха и стреля, но вместо крадеца улучва случайен клиент. В този случай собственикът се смята за невинен, докато крадецът може да бъде обвинен в провокиран акт на убийство. Вторият пример бе сценарият, според който двама наркопласьори влизат в престрелка и единият от тях хваща невинен гражданин, използвайки го като човешки щит, човекът загива от куршум, изстрелян от другия пласьор. В този случай, макар че и вторият наркопласьор е виновен за убийството, отговорен за смъртта на жертвата се смята онзи, който я е използвал като щит, въпреки че фаталният изстрел не е бил негов. В случая, с който се занимаваше Харди, клиентка му беше Лейла Медисън, майка на 14-годишния Джамал Медисън, който тръгнал да ограбва апартамента на един от съседите им заедно с бандата си от 4 момчета. Лейла се беше свързала с Харди чрез друг негов клиент, чието жилище чистеше. Освен Джамал тя имаше още 3 деца, всичките на възраст под 10 години, с които живееше в Бейсайд. Ситуацията, ужасна, но твърде често срещана, се осложняваше още повече поради факта, че първоначалното решение на Джакман беше да обвини Джамал като възрастен в провокиран акт на убийство на приятеля му Дейман. Джамал не беше застрелил Дейман. Всъщност, собственикът на апартамента бе стрелял на слуги по момчетата, докато бягали от сцената на обира, и бе ранил Джамал и убил Дейман. И тук, каквато бе практиката му напоследък, Харди нямаше намерение случаят да стига до съда. Той преговаряше.
Сърцето му не се късаше от жалост към Джамал, а към майката, и той бе приел 500 долара, дарени от работодателя на Лейла, за да се опита да убеди Джакман, че в случая не става дума за провокиран акт на убийство. Ако, да речем, беше поне на 17 години, Кларенс. Но той е само на 14. Вече са надупчили собствения му глупав задник и е загубил най-добрия си приятел. Смятам, че това ще му послужи за поука, ще разбере, че не може безнаказано да се обират домовете на хората. Седнал зад бюрото си, Джакман като че ли се забавляваше от разговора. Ще го разбере и докато лежи 30 или 40 години в кафеза, Дис. Обзалагам се, че докато дойде време да излезе, вече ще е загубил напълно вкуса си към краденето. Той разпери пръсти на бюрото си. Въпросът ми към теб е следният. Искрено ли вярваш, че е способен да се промени? Харди поклати глава. Вижда ли си хлапе, което да не се променя, Кларенс? Особено когато е на 14. И това ще се промени. В МВЦ ще го поемат опитни психолози, някой ще успее да намери път към душата му и след няколко години ще излезе оттам нов човек. Но истинският въпрос, правният въпрос е провокираният акт. Джакман прокара пръст под яката на ризата си. Като се подсмихна, той избоботи с плътния си глас. Нормално е, когато проникнеш в нечий чужд дом, да се лишиш от някой от неотменните си права. Съгласен. Но господин Паренсич, това бе жертвата на обира, стреляла по Дайман и Джамал, не е бил действително застрашен. Момчетата дори не са били въоръжени. Дори не са подозирали, че си е вкъщи. Така твърдят те, значи още по-зле за тях. И не забравяй, че са били петима. Той вдигна едната си ръка. Синцо, достатъчно голям брой, за да образуват банда и ти го знаеш. Дори ако са 14 годишни. Смятам, че господин Паренсич съвсем основателно се е почувствал застрашен. Не се съмнявам, но тези хлапаци фактически са бягали, когато Паренсич е стрелял. Самоотбрана или не, те са поели куршумите. Нека го наречем разчистване на сметки. Искам да знаеш, че по никакъв начин няма да повдигна обвинение срещу Паренсич, каза Джакман. Все някой трябва да защитава жертвите при такива ситуации. Харди не можа да сдържи усмивката си. Изявление, достойно за предизборната ти кампания, Кларенс, но не можеш да твърдиш, че бягството е равносилно на ответно насилие, а именно това са правили момчетата, плюли са си на петите. Харди обмисли думите си, преди да продължи. Реакцията на Паренсич безспорно е била законна, но ненужна, затова убийството не може да мине за провокиран акт. Това е всичко. Джакман го слушаше внимателно, като търкаляше един молив по бюрото си. Как би погледнала на това обществеността, Дис? Нахлуваш в чужда собственост и не съзнаваш, че някой може да пострада? Трагедията тук не е твоето момче, нито майка му, а Дайман, който също е бил 14 годишен и който никога няма да навърши 15. Ако на тези шибани глупави хлапета, прощавай за израза, не им бе скимнало да ограбят Паренсич, Дайман още щеше да е сред нас. Такава нелепа загуба. Разбирам те, Кларенс, наистина. Но ти при всички положения ще накажеш Джамал. Ще отиде в изправителен дом за грабеж. Така е справедливо. Обаче с обвинението в убийство няма да си спечелиш ничии симпатии, повярвай ми. Напротив, ще те сметнат за неискрен и отмъстителен. Джамал е само на 14, Кларенс. Както каза, той още е сред нас, жив, затова нека му дадем шанс. Малък, но реален. Нали не би искал да му го отнемеш? Освен това, Харди стигна до същината, ти и аз, и двамата знаем, че няма съдебни заседатели в този град, които да го осъдят, така че защо да си губим времето? Просто си бесен. Да, бесен съм. Чудесно. Но изкарай си го на някого, който наистина заслужава. Това тук не е справедливо, знаеш го. Харди се очуди, че използва такива думи. Съвсем доскоро не мислеше по този начин. Джакман продължи да търкаля молива още малко. По всичко личеше, че вече е взел решението си за Джамал, но когато най-после проговори, засегна друга тема. Носи се мълва, че работиш заедно с съдружничката си по делото на Бартлет. И заседанието е тази сутрин, ако не се лъжа. Правилно си осведомен. Ще започне след около час. Допускам, че присъствието ти в състава на защитата е продиктувано от определени съображения, така ли? Ами, смятаме да си изиграем козовете, с които разполагаме, Кларенс, ако това имаш предвид.
Ейми изобщо не биваше да се опитва да сключва споразумението с Алън, това е извън всяко съмнение. Но не защото се провали. А защо тогава? Защото съм повече от наполовина убеден, че момчето не е виновно. В спокойния допреди малко тон на прокурора се прокраднаха застрашителни нотки. Смяташ, че от този офис е упражнен някакъв натиск, защото бързаме с присъдата ли? Мислиш, че постъпваме нечестно? Че не желаем да се стига до процес? Преди по-малко от седмица собствената ти съдружничка пледира виновен, ако си спомняш. Какво се е променило? Разполагаш ли с нови доказателства? Не, сър. Всъщност не. Може би просто възприехме нов подход. Това е. Добре. Джакман се намръщи, взе молива и започна да тропа по бюрото с гумичката му. Ще те уведомя за решението си относно Джамал. Когато го взема. И си погледна часовника. Нали не искаш да закъснееш за съда? Явен намек, че го отпраща. Когато срещата приключи, Харди мина във външния офис, където Трея седеше на бюрото си. Как мина? Попита тя. Решението още не е взето. Но лицето на Харди издаваше, че крайният резултат най-вероятно ще бъде благоприятен. Трея не го разпитва повече. Докато разговаряше с Джакман, пейджерът му беше вибрирал 3 пъти и всички обаждания идваха от службата му. Затова помоли. Може ли да използвам телефона ти за 1 минута? Градски разговор. Само за 1, каза тя. После, като се увери, че вратата към кабинета на Джакман е затворена, добави, Ейб се обади. Попита дали имаш възможност да се отбиеш. Харди, който вече набираше номера, отвърна разсеяно. Търси ли ме? Откъде е знаел, че съм тук? Не знаеше. И не е търсил теб. Обади се на мен, защото аз съм преданата му съпруга и работя тук. Казах му, че си вътре при началството. Искаше да говорите за... Извини ме за секунда, Харди вдигна пръст, за да я прекъсне. Заговори в слушалката. Филис, аз съм, Дис. Не беше нужно да звъниш 3 пъти. Номерът се изписа още първия път и очевидно щях да се обадя веднага, след като се освободя. Той се заслуша. Кой? Добре. Да. Познавам я. Разбрах. Да, ясно. Веднага ще отида. Добре, добре. Това значи, че няма да се отбивам в офиса. После отивам в МВЦ при Ейми. Добре, разбрах. Това е всичко. Благодаря. И като затвори, се обърна към Трея. Обичам тази жена. В сравнение с нея останалата част от човечеството изглежда толкова благодушна. Ейб спешно ли искаше да ме види? Винаги, каза тя и сниши гласа си. Но ми се струва, че просто искаше да си почешете езиците по тази история с заглушителите при Алън и останалите. Останалите. Харди се облегна на бюрото й. Знаеш ли, мисля, че той е блестящ и забележителен ум, но в случая само тъпче на 1 място, докато не се добере до нещо истинско. Точно това му казах аз, отвърна тя. Истината е, че го влече неудържимо към отдел убийства и просто си търси извинения. Тази сутрин изпратил 2 инспектори да разпитат роднините на жертвите от Twin Peaks, ако има такива, за да разберат дали някой от тях не е бил съдебен заседател в процес за убийство. Инспекторите не останали въодушевени. Почакай само да ги изпрати в архива, за да преровят всички дела на Алън от последните 20 години. Тогава наистина ще пропищят. В този момент Ана Саларко беше по-важна от Ейб по всички критерии на Харди. Такова беше и съдебното заседание, което сигурно щеше да започне, преди да е пристигнал. Но не можеше да пренебрегне Ана, която го бе търсила в офиса. Двамата зло бяха обсъдили стратегията на защитата вчера късно след обед и той нямаше причини да се съмнява, че тя няма да се справи и сама. Освен това помоли Трея да предаде извиненията му на Ейб. 25 минути по-късно седеше отново в ярко-жълтата кухня на семейство Саларко. Карла беше в кошарката си и гледаше по телевизията Бърни. Видимо притеснена, мятайки неспокойно глава насам натам и подръпвайки с пръсти косата си, Ана му предложи стол до кухненската маса. Той извади касетофона си и след като получи съгласието й, го остави на масата между тях. Тя седна така, че да може да държи под око както бебето, така и външната врата. Като видя поведението й, Харди я попита дали съпругът ти знае, че му се е обадила. Не, но трябваше да го направя. Мислих за това през цялата нощ. За момчето, Андрю. Онова, което разпозна Хуан. Тя хвърли поглед към вратата, пое си дъх и отново се обърна към него.
Аз също бях на процедурата по разпознаването. Заедно с Хуан. Но после те разговаряха само с него. Защото беше видял Андрю и ме казал, че може да го идентифицира. Си. Но те не. Тя щракна с пръсти и се озърна, търсейки правилните думи. No size. И допълни, те не уточниха колко пъти Хуан е видял Андрю. Както го направихте вие. Първия път, когато слезе долу, и после, когато момчето се върна. И онзи другия. Онзи, когато сте видали момчето да бяга. Навън, пред къщата. Си. Не знам какво. Как? Дали Хуан е видял нещо тогава? Тя закърши ръце в скута си. Но миналата нощ премислих всичко 100 пъти и беше така, както казахте вие, както каза Хуан, когато описа как сме отишли до прозореца, аз напред, а той след мене. Чудесно се справяте, каза Харди. Продължавайте, слушам ви. Тя му хвърли бегла, празна усмивка и отново обърна глава към вратата. Вие сте били до прозореца. Си. Погледнах навън и бях много ядосана, задето събудиха бебето. Почнах да тропам по стъклото. Тогава той се обърна. Погледна ме и после избяга. И този мъж, този път, Андрю ли беше? Не, тя поклати глава. Не казвам, че Хуан е излъгал. Може би се е объркал. Може би аз. Беше далече и не го видях много ясно. Добре. Може би и двете. Слушайте, Ана. Никой няма да обвини Хуан в нищо, задето ми разказвате всичко това. Може наистина да е сбъркал, без задни мисли. Вече е видял Андрю 2 пъти, така че си е казал, кой друг може да е. Прав ли съм? А кога беше процедурата за разпознаване? Месец по-късно? 6 седмици? Си. Нещо такова. Те наредиха момчетата в редица, а аз и Хуан гледахме през тъмното стъкло. Но по-отделно, не биваше да говорим помежду си, нали разбирате? Дадоха ни една карта и трябваше да начертаем х, ако познаехме някого. Аз обаче не разпознах никого, а по-късно разбрах, че Андрю е посочил номер 2. Казах му, че не мисля, че това е момчето, което видях от прозореца. Не е бил Андрю. Като заклати трескаво глава, тя отвърна. Не. Не и ако е бил в редицата. След като се изповяда, тя престана да клати главата си. Раменете й също спряха да се тресат. Хуан ме сграбчи за ръката и ме попита чувам ли се какви ги говоря. Каза ми, че нямал никакви съмнения. Бил видял същото момче. Видял го е, наистина, каза Харди. Но не и онзи път. Си, но той беше. Толкова ми беше ядосен. Много сърдит. Да не би да съм мислила, че не знае кого е видял. Не съм ли знаела, че полицията ще ни помогне с Лом игра, ако и ние им помогнем? Те не могат да ви помогнат, рече Харди. Нито ще го направят. И аз мисля така. Но Хуан още се надява, нали знаете? Ако отидем в съда и той каже, че е бил Андрю. Гласът ти заглъхна. Както и да е, не исках повече да споря с него. Главата й бе сведена, но вдигна очи към него. Не и до вчера. Когато разбрах. 29. Докато стигне до МВЦ, докато се легитимира, за да допуснат до съдебната зала, и докато си проправяше към масата на защитата под неодобрителния поглед на съдия Джонсън, бе станало 10:15, бяха прехвърлили всички искания до съда, включително и молбата за отлагане, и сега, предположи Харди, се готвеха да повикат първия свидетел на защитата. Но преди това Джонсън свали очилата си и каза. За протокола, съдът регистрира появата на... Харди се изправи. Извинявам се за закъснението, ваша чест. Дизмъс Харди, втори адвокат на непълнолетния. Джонсън стисна устни и присви очи. Добре, господин Харди. Бихте ли си направили труда да се приближите, моля? Вие също, госпожице Ву. Това не бе обичайно, но щом съдията те викаше, трябваше да се подчиниш. Да, ваша чест. Ръката, в която Джонсън държеше очилата си, трепереше леко. Очите му бяха студени като 2 ледникови езера. Той заговори решително, с нетърпящ възражения тон. От различните ви искания и от списъка на свидетелите, който ми представихте вчера, стигнах до извода, че възнамерявате да превърнете това изслушване в по-продължителна процедура, отколкото съм склонен да допусна в дадения случай. А сега виждам, че господин Бартлет има и втори защитник. Не се случва често непълнолетен ответник да е представляван от 2 адвокати на дело 707. Искам да предупредя и 2 ви съвсем откровено, че няма да търпя никакви тактики за разтъкаване или шикалкавене.
Ще позволя всеки свидетел да бъде разпитван само от един адвокат, или от единия, или от другия от вас. Ако свидетелите ви не говорят по точно определените критерии, ще ги отстраня. Видя ли, че губите времето на съда, ще ви прекъсна. Ясно ли е? Да, ваша чест. Харди беше изненадан не само от категоричността на предупреждението, но и от строгостта, с която съдията ги смъмри. Очевидно вече бе успяла да го предизвика и раздразни дори повече, отколкото боскачи, и Харди щеше да стори добре да не го забравя. Все пак нямаше намерение да свива платната. Но както без съмнение сте разбрали от исканията ни, ваша чест, междувременно този случай се оказа по-сложен, отколкото. Джонсън вдигна пръст. Точно това имам предвид, господин Харди. Не ме карайте да повтарям. Това изслушване не се отнася за сложността на наказателното дело, а дали господин Бартлет да бъде съден като непълнолетен или не. Става въпрос единствено за това. Прочетох исканията ви да призовете свидетели по критерия за тежестта и не е нужно да съм гений, за да се досетя какво целите. За ваше добро е обаче свидетелите ви да се придържат към фактите и доказателствата. Няма да търпя никакви алтернативни теории и други глупости, можете да ги изнесете в съда за възрастни, ако някой съдия ви позволи. Той се овладя. При положение, разбира се, че делото отиде в съда за възрастни. Съдията се облегна на стола си и стрелна с поглед първо Харди, послево. Понижи тон, което в никакъв начин не отне от твърдостта му. Вярвам, всички сме наясно, че дори не би трябвало да сме тук тази сутрин и нямаше да бъдем, господин Харди, ако вашата фирма бе играла открито с областния прокурор. След като обаче така или иначе сме тук, няма да позволя да превърнете тази процедура в фарс. Това е всичко. Отрязан набързо, Харди се върна на масата на защитата, докато Ву се подготвяше да призове свидетеля си. Седнал до Андрю, Харди откри, че му е трудно да се съсредоточи. В ушите му кънтяха предупрежденията на съдията, а касетата с показанията на Ана Саларко изгаряше джоба му. Андрю не седеше на обикновен стол, а бе натикан в инвалидна количка с ръце, оковани в белезници. На шията му имаше дебела, омотана в бинтове шина, която събуди у Харди асоциации с Франи, очевидно беше седмицата на вратните шини. Андрю седеше вдървено като глътнал бастун, с затворени очи, изпускайки от време на време тихи стонове, които не се сториха престорени на Харди. Зад двамата, седнали на първия ред, бяха Хал и Линда Норт и Харди още усещаше враждебните им погледи, те го бяха проследили с зле прикритото недоволство, докато влизаше в съдебната зала, минаваше по пътеката и се настаняваше на масата на сина им. Постепенно си наложи да прогони мислите, които го разсейваха. Напомни си, че тази процедура беше само първото действие на онова, което все повече заприличваше на пиеса в три действия. Второто действие щеше да бъде предварителното изслушване в съда за възрастни, а третото – самият процес. На свидетелската скамейка до съдията седеше бившият учен гей настоящ частен детектив, приятелка на Уес Фарел на име Джейн Хюрън, на която бяха платили $350 и която трябваше да прочете разказа на Андрю Перфектен убиец, за да го анализира от гледна точка на правдивостта. Според Харди задачата изглеждаше доста проста, особено след като я бяха запознали предварително с възраженията, които самият Андрю бе изтъкнал пред тях. Очевидно седеше от доста време там, защото бе стигнала до заключителната фаза. И така, госпожо Хюрън, като изхождате от подготовката и опита си, 11 години полицейски служител и 7 години частен детектив, как бихте определили степента на криминален умисъл на автора на този разказ? Хюрън се огледа. Тя бе тъмнокоса, късо подстригана, едра и мускулеста жена с интелигентно лице, облечена в тъмносин костюм с панталон. Когато отговори, се обърна директно към съдията, както я бяха инструктирали Хардиво. Бяха и казали също да говори без заобикалки. Не може да се говори за умисъл, т.е. за предварително скроен хитър план, що се отнася до реалния свят, каза тя. Какво по-точно имате предвид? Той няма никакви познания как би подходило към подобно престъпление едно истинско полицейско разследване. Бихте ли ни дали пример, моля? Да. Алибито му е изключително наивно. В какъв смисъл? Първо, то в никакъв случай не го елиминира като заподозрян. Времето, по което са станали убийствата, съвпада с присъствието му на сцената на престъплението. Това е прекалено глупаво. А после се е върнал и се е престорил, че е открил труповете.
Престъпник, който поне малко би планирал нещата предварително, никога не би го направил. Нещо друго. Кюран отново погледна съдията, сякаш чакаше одобрение, и когато той кимна, продължи. Почти всичко друго, бих казала. Авторът демонстрира оскъдни познания по въпросите на съдебната медицина, балистичните тестове, следите от барут по ръцете, пробите от косми и влакна и въобще всички веществени доказателства, които, както си му редът, следователите събират и анализират от местопрестъплението. Предпазните мерки, които убиецът взима в разказа, хирургическите ръкавици, за да не остави отпечатъци от пръсти, и така нататък, са все неща, които човек научава от филмите, а не от опита си в реалния живот. Това бе всичко, на което се бяха надявали Харди и Ву, и Хюран се бе справила блестящо. Ву наклони глава, благодари и заяви, че няма повече въпроси. Господин Брандт, произнесе монотонно съдията. Брандт моментално скочи на крака, като се насочи към свидетелката с пружинираща походка и блеснали очи. Харди си помисли, че това не предвещава нищо добро, но не си представяше какво точно. Така или иначе, не след дълго щеше да узнае. Госпожо Хюран, работите в системата на правосъдието вече близо 20 години, вярно ли е? Да, така е. И имате богат опит с огнестрелни оръжия, нали? Да. Балистични експертизи, сравняване на моста и от куршуми и така нататък? Да. Разбирам. Тогава нека ви попитам. Докато не прочетохте този разказ, знаехте ли, че преди да ги продават, от оръжията, произведени в Израел, се взимат балистични проби и тази информация се съхранява заедно с регистрационния номер на оръжието, така че всеки куршум, изстрелян от него където и да било по света, може да се свърже с притежателя му? Кюран се усмихна, сякаш признателна, че и съобщават тази изумителна дребна подробност. Не, отвърна тя. Честно казано, не го знаех. Това е интересен факт. Наистина е интересен, каза Брандт. И вие, опитният криминалист, не сте го знаели. Той се извърна към Вуи Харди, после се обърна към съдията и кимна приветливо. Нямам повече въпроси. Този ход явно изненадава, но Харди си помисли, че маневрата на Брандт е изключително сполучлива, да надцака неоспоримия професионализъм на Хюран с още по-добър пример за този на Андрю. Но понеже не искаше да рискува, като нарушава ритъма на Ву, само се облегна, скръсти ръце и се усмихна, като че искаше да покаже, че се наслаждава на сцената. Ву се изправи и призова следващия си свидетел, когато познаваше от колежа, Падрик Харингтън, доктор на филологическите науки и преподавател в Държавния университет на Сан-Франциско. Когато обаче пристав Котрел отиде до вратата в дъното и я отвори, за да повика свидетеля, Брандт отново стана на крака. Ваша чест, моля за кратко съвещание. Съдия Джонсън нагласи очилата си и извиси глас, за да го чуят отзад. Само за минута, ако обичате, доктор Харингтън. После направи знак на адвокатите да се приближат. Кажете, господин Брандт. Ваша чест, преди да изслушаме този свидетел, бих искал да попитам госпожица Ву по какво е професор този доктор Харингтън. Не виждам връзката. Започна Ву. Аз обаче виждам. Отговорете, моля, прекъсна я съдията. По английска литература. Английска литература. Брандт вдигна вежди, очевидно от репетиран жест. Ваша чест, с позволението на съда, бих искал да попитам госпожица Ву какво значение или каква връзка имат очакваните показания на доктор Харингтън към делото. Ще разберете, когато го разпитам, отвърна Ву. Това не ме задоволява, каза Джонсън. Въпросът е юридически. Отговорете. Харди купнееше да направи възражение и да защити Ву, но знаеше, че всичко, което би казал, само би ядосало още повече съдията и би намалило шансовете на клиента им. Затова трябваше да мълчи и да търпи. Ву преглътна, примигна, погледна бързо Харди и хвърли поглед на Брандт. Ще говори за характера на художествената измислица и за степента на вероятното сходство между автора и създадения от него герой. С други думи, дали човек е способен да измисли неща, които обаче е неспособен да извърши на дело. Брандт заговори присмехулно. Ваша чест, да не би да има някаква научна страна на въпроса, която ми обягва? Ищецът се готви да докаже, че авторите на художествена проза си измислят неща. Ако това е същината на показанията на доктор Харингтън. Ву го прекъсна.
Той ще разгледа специфични елементи от разказа на господин Бартлет, ваша чест, и ще ги сравни с елементи от действителното престъпление. И какво, по-точно, ще покаже това? Попита съдията. Че дори степента на умисъл, проявена от героя на разказа, колкото и минимална да е, както доказа последният ми свидетел. Брант я поправи. Както се опита да докаже. Както доказа последният ми свидетел, повториво, дори тази нищожна степен на умисъл е по-малка от проявената от господин Бартлет. Или по-голяма, каза Брант. Забравяйки, че трябва да шепне, Войс стреля въпроса към Брант. Какво имате предвид с по-голяма? Той се обърна директно към Во. Готов съм да приема, че е различно. Авторът е действал или с по-голям, или с по-малък умисъл. Няма начин да се разбере от написаното. Чуйте ме и двамата, Джонсън се надигна няколко сантиметра от стола си и се наведе през банката. Ще адресирате забележките си към съда и единствено към съда. Няма да допусна лични нападки на тази процедура. Колкото до въпроса, съгласен съм с господин Брант. Госпожицево, съдът намира, че не се нуждаем от показанията на този свидетел. Благодаря, ваша чест. Брант леко се поклони и се насочи към мястото си. Ву не помръдна, стъписана. Но. Джонсън и се сопна. Протоколирайте предложението си, ако желаете. Тя се върна на масата на защитата и повтори на съдебната стенографка какво бе казала на съдията. Когато свърши, Джонсън си записа нещо и вдигна поглед. Доктор Харингтън, каза той, като повиши глас в посока към галерията. Свободен сте. Съдът ви благодари, че отделихте от времето си. Джонсън обяви 20-минутна почивка, преди Ву да извика следващия си свидетел. Той щеше да свидетелства по потенциала на Андрю за рехабилитация. Почти цялата зала се изпразни. Пристав Нелсън, агънцето на Брант, бе отвел Андрю в туалетната, а пристав Котрел и съдебната стенографка бяха изчезнали през вратата, която водеше към кабинета на съдията. Брант също се изпари някъде, както и двамата Норд, вероятно бяха излезли вън в коридора. Такаво и Харди останаха сами на масата на защитата. Негова чест изглежда малко пристрастен, каза Харди. Да, също както Бил Гейтс е малко богат. Харди се усмихна слабо. Все пак не бих се тревожил особено от този факт. Ще видиш, че накрая ще намали на 5 години. Ако е така, значи сме загазили. Харди свира мене. А може би и не. И той разказа най-новите факти, до които се бе добрал, след последната им среща в болницата, за сексуалните наклонности на Майкъл Муни и за неспособността на Ана Саларко да разпознае Андрю като момчето, избягало от апартамента на Муни, преди Хуан да открие телата. Очите на Ву светнаха. Тя ще свидетелства ли? Може би. Има малки разногласия с съпруга си. Той обясни проблемите на младото семейство с имиграционните власти. Е, не е точно удар в целта, но все пак тя ми се обади, а това е добър знак. Съпругът не е лошо момче, само че се страхува да не го депортират. Всъщност не го виня. Можем ли да направим нещо, за да им помогнем? Например? Не знам. Да ги насочим към някой добър адвокат по имиграционните въпроси? Харди поклати глава. Възможно е, но не и преди да свидетелства. Не искам да излезе, че и предлагаме някакъв вид имунитет в замяна на свидетелските и показания. Всъщност атакувах доста остро идентификацията, направена от съпруга и именно на тази основа, разбира се, ако полицията не го е накарала да им предаде Андрю с обещанието, че ще му помогне. Затова ми се струва несправедливо. Ако тя свидетелства доброволно, тогава друга работа. Но щом казва, че всъщност не е бил той. Знам. Обаче има нещо повече. В протокола е отбелязано, че съпругът ѝ е потвърдил самоличността му. Той ще трябва да признае, че е сгрешил, а до вчера това не се случи. Би изглеждал като глупак и дори по-лошо, като човек, който не е в състояние да контролира жена си. Докато прокуратурата разполага с идентификацията, делото е тяхно. Двамата потънаха в мисли. Най-накрая Ву попита. Ами тази история с сексуалната ориентация? Тази, за която не бива да споменавам? Да, същата. Харди въздъхна разстроено. Цял ден се боря с това. Какво да направя? Нали обещах на хлапето? Но животът на Андрю е заложен. Знам, знам. Обаче въпросът ми е, и какво от това? Ако Андрю не е знаел,
че му ни е гей, нищо не се променя. Все още може да е ревнувал. Навярно ще успея да изнеса този факт пред съдебните заседатели на евентуален процес, но той издиша. Няма да свърши работа. Без показанията на онова хлапе ще се приеме за чиста клюка. Не можеш ли да получиш потвърждение и от другаде? Харди се замисли, забарабани с пръсти по масата. Дори да можех, каза бавно той, с какво би ни помогнало? Господин му ни е бил гей? Може би Андрю е хомофоб и затова го е убил? Той поклати глава. Само ще изложим момчето и ще съсипем бащата. Не, няма да стане. Освен ако не представим уни в съвършено различна светлина. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, всички са го обичали, нали? Бил е най-добрият учител на света и така нататък. Но истината е, че никой не го е познавал. Водил е таен живот. Мисля, че всичко, което бихме могли да извадим на бял свят в тази насока, би помогнало на Андрю. Най-малкото ще ни даде някаква идея кой може да го е убил в действителност. Харди спря да барабани. Изведнъж изпъна гръб и покри ръцете из длани. Съпругите, каза той. Чии съпруги? На Муни. Имал е съпруги. Харди кимна. Таман две. Ужасната му памет случайно бе съхранила имената. Тери и Катрин. Е, и какво за тях? Те биха имали представа, не мислиш ли? Този вторник редовната среща за обяд при Лугърка бе слабо посетена, а атмосферата – мрачна. Джакман, разбира се, присъстваше, но не председателстваше събранието, защото такова нямаше. Глицки, който бе пропуснал последните няколко обеда заради служебни ангажименти, бе решил, че трябва да отчете по-активно присъствие предвид участието си в разследването на убийствата от изминалите седмици, за да очертае по-осезателно параметрите на службата си. Той седеше до съпругата си. Джина Роук, която подобно на Глицки напоследък често отсъстваше от срещите, също беше тук. Нямаше ги обаче Харди, журналистът от Кроникъл Джеф Елиот, двамата градски надзорници, Харлен Фиск и Кати Уест, и, разбира се, Ален Боскачи. Затова вместо голямата кръгла маса в дъното, край която обикновено се събираха, бяха заели се паре за четирима под един от прозорците на нивото на земята. Вместо обичайните разговори, градски клюки, личности и политици, този път говореха за екзекутора, който очевидно бе взел поредната си жертва миналата нощ, макар че убийството не бе станало в града и никой от следователите в Сан-Бруно не беше направил връзка между случаите до рано тази сутрин, когато шефът на местната полиция се бе обадил на Ланье и го бе помолил някой от хората му да намине при тях. Ланье бе отишъл лично, придружен от Сара Еванс, и там научиха, че Морис Толман, инженер от Амтрак, разведен, живеещ сам в малка къща край Танфоран Парк Шопинг Сентър, е получил един куршум в главата и е загинал на място на алеята пред дома си, докато излизал от колата си между 6 и 8 и половина вечерта. Някъде на залез слънце една жена, която разхождала кучето си, видяла тялото и позвонила на полицията. Местните криминалисти, които направили оглед на местопрестъплението, открили 9-мм гилза в храстите до алеята за коли, но не и куршум. Следвайки основната теория на Глицки, колкото и да беше невероятна, Ланье, Еванс и две местни ченгета бяха обиколили съседните къщи. Но никой от обитателите им, общо четирима възрастни и пет деца, не бе чул нищо подобно на изстрел, макар че всички си били в къщи вечерта. Ланье се бе обадил на Глицки, за да му го съобщи, и той, улавяйки се за всяка сламка, бе помолил инспекторите да разпитат близките на Толман, ако имаше такива, за да проверят дали в миналото не е участвал в процес за убийство. После се бе обадил на Ато, за да ги пришпори малко. Освен това в отговор на нареждането, което бе издал предишната вечер след телефонния си разговор с Харди, беше получил по факса дълъг списък от Калифорнийското управление на затворите с имената на освободените през трите седмици преди убийството на Елизабет Кери. Тъй като данните за тези хора бяха в компютъра, Глицки нареди на инспекторите си от отдел престъпления от общ характер да потърсят номерата на делата им, а после да разровят архива в подземието, за да разберат дали Боскачи е бил обвинител на някой от тези процеси. Докато стана време за обяда при Лу, двамата инспектори бяха идентифицирали 31 от общо 400-те дела. Затова бих искал да разполагам с повече тела, говореше Глицки на Джакман. Няма предвид трупове, обясни Трея, а хора, които да проверяват папките. Глицки кимна.
Не мога да карам инспекторите от убийства да вършат това, нито дори хората от следствената си група. Те биха се вдигнали на бунт и не бих ги обвинявал. Дори момчетата от престъпление от общ характер мърморят. Мога да си представя, каза Джакман. Смятам да се обадя на кмета, рече Глицки. Като чуе за сериен убиец, ще ми отпусне повече хора, но дори при това положение работата е чудовищна. И агентите от ФБР не биха се справили за по-малко от месец. Може би поне ще успеят да убедят онези от АТО да си размърдат задниците. Макар че те имат да ми изготвят само един списък. Джакман пое с пръчиците си един фъстък и го огледа недоверчиво. Днешният специалитет беше мусака кунпао, не върховното постижение на Чуй, и всички на масата ровеха вяло в храната си. Сигурен ли си, че си заслужава всичките тези усилия, Ейп? Глицки разбираше какво има предвид Джакман. Той се омърлуши. Не, не съм сигурен. От друга страна, каза Ролк, ако това е единственото, за което можете да се заловите, какво ще загубите? Интуицията ми подсказва, Глицки пи на малко чай, че който и да е този тип, той знае какво върши. Не вярвам някой да му плаща, за да убива тези хора, а той не ги избира случайно. В това поне сигурен ли си? Попита Джакман. Глицки бе принуден да поклати отрицателно глава. В този момент, Кларънс, дори не съм сигурен, че днес е вторник. И никаква идея за Алън, предполагам. Трея отговори вместо съпруга си. Ейп изпрати тази сутрин инспектор Бело да разговаря с Еди. Еди беше вдовицата на Боскачи. Значи никакви следи не водят към професионалния му живот. Попита Джакман. Някой от активните му дела. Всъщност той нямаше такива, Кларънс, както знаеш по-добре от всеки друг. Може да има нещо, свързано с домашното му обкръжение, за което Еди не се е сетила в първоначалния шок. Но не възлагам особени надежди и на това. Значи наистина смяташ, че Алън също може да е убит от екзекутора? Попита Ролк. Не. Не мога да го твърдя, Джина. Всъщност се върнах на изходната точка, каза Глицки. Онова, на което се надявам сега, е онзи човек от снощи да има огромно семейство, което да ни каже, че преди години е инвестирал в продуктите на Лонг, че е имал интимна връзка с Идит Монтроуз, че е купил кола втора употреба от Елизабет Кери и че всички са имали общ банкер. Който от своя страна е бил колекционер на оръжия, допълни Трея. Точно така, рече Глицки. Това би било още по-добре. Но се съмняваш, каза Ролк. Глицки кимна. При това сериозно. Всички се обърнаха, когато Марсел Ланиев внезапно изникна до лакътя на Глицки. Прощавай, че ви прекъсвам, Ейп. Идвам от кабинета ти. Лицето на Ланиев бе развълнувано. Дишаше запъхтяно, все едно беше тичал. Току-що се върнах от Сан Бруно, каза той. Преди да тръгна, се отбих пак на место престъплението и разбрах, че са намерили и куршума. На Толман. Да. Върху покрива на един гараж две къщи по-надолу. Придадените обстоятелства те ни го дадоха за изследване в нашата лаборатория. Там бяха много експедитивни. И знаеш ли какво? Никога няма да познаеш. Глицки беше скочил на крака. Вече познах. Точно така. Същото оръжие, няма никакво съмнение. Освен това отново с заглушител. На 4 от 5-те куршума има белези от отраскване. На едно и също място. Микроскопският анализ беше категоричен. Заглушител, при това един и същ. И познай какво още. За Толман. Дъщеря му ни каза, че на времето е бил съдебен заседател в процес за убийство. Къде? В Сан Бруно? Не знае. Но са живели тук, в града, до 5 годишната и възраст. Значи процесът може да е бил в Сан Франциско. Ами бившата му жена, тя би трябвало да знае. Би трябвало, но се намира в Индия. Ама че идиотщина, Глицки захлупи лицето си с ръце. Погледна събралите се и каза, без да се обръща конкретно към никого, това беше. После помоли Джакман. Трябват ми още хора, Кларънс. От днес за вчера. Джакман кимна. Ще ти дам няколко служители и дори заместник прокурорите, от които мога да се лиша. Момчета, каза Трея и всички мъже насочиха погледи към нея. Извинявайте, че се намесвам, но на ваше място бих внимавала повече. Тя се обърна към съпруга си. Знам, че ти трябват хора, Ейп, но не е нужно да го разгласяваш в новините, нали? Какво? Възкликна той.
Искаш да кажеш, че медиите не са ми приятели? Тя е права, рече Ланье. Ако излезе във вестниците, той ще разбере, че знаем. Толкова по-добре, каза Джакман. Може би това ще го спре. Или пък ще се разбърза да довърши започнатото, допусна Глицки. Наречете ме бавен Реотан, обади се Ролк, но какво е това, което знаем всъщност? Какво ще се разбърза да довърши? Всички бяха излезли от сепарето и се бяха скупчили. Глицки обясни на Ролк. Неотдавна е излязъл от затвора и убива хората, тикнали го на топло. Вече е ликвидирал прокурора и, предполагам, четирима от съдебните заседатели. Остават още 8 и може би съдията, който и да е бил той. Добрата новина е, рече Джакман, че ако се окажеш прав, имаш готов списък на заподозрените. Голям, но готов. Може би е сред тези 400, ейп. Със сигурност ще тръгна оттам, каза Глицки. Но ако все пак не е в списъка, възрази Ролк, какво ще гледате? Глицки си представи огромното, подобно на пещера подземие на съдебната палата, натъпкано до тавана с папки стари преписки. Още много, много трупове, каза той. Джакман и Ролк тръгнаха заедно по Брайант Стрит. Тъкмо щяха да се разделят, когато областният прокурор постави ръка на рамото на Ролк и каза. Радвам се, че отново се върна сред нас, Джина. Безпокоях се за теб. Макар, естествено, да те разбирам. Дейвид липсва на всички ни, но най-много на теб, сигурен съм. Благодаря ти, Кларенс. Много мило, че го казваш. И го мисля. Може ли все пак да те попитам дали нещо специално не те доведе днес? Тя му се усмихна предпазливо. В интерес на истината, дължа го на моя прекалено проницателен партньор. Без да обиждам господин Фарел, но предполагам, че имаш предвид господин Харди. Тя кимна. Не можеш да не обичаш този човек, освен когато не го мразиш. Джакман също изобрази подобие на усмивка. Да, изпитах го на гърба си тази сутрин. Питам се дали можеш да му предадеш едно съобщение от мен. Разбира се. Просто му кажи, че не става дума за предизборна кампания. Става дума за правосъдие и за това Джамал няма да бъде обвинен в убийство. Джамал няма да бъде обвинен в убийство. Запомних. И че става дума за правосъдие. Това е важно. Затова той подкрепя кампанията ми. Джамал и правосъдие. Този път Джакман се усмихна широко. И Джакман. Нямаш проблем, каза Ролк. И като го целуна бегло по бузата, добави. Аз съм дотук. Ще се видим следващата седмица. 30. След обеда Харди поздрави Кен Бролин, психолога, подложил Андрю на терапия за овладяване на гнева, който стоеше в коридора пред съдебната зала заедно с семейство Норд. Хал и Линда продължаваха да се държат хладно, като не пророниха нито дума, докато представяше Бролин наво, обяснявайки, че тя ще го разпита по втория критерий. Когато по-младият пристав, Котрел, извика всички да влязат, Харди отиде до колата си и подкара на юг по шосе 280. В обедната почивка се бе обадил на бащата на Майк Муни. Опечеленият старец си беше вкъщи, но нямаше представа как могат да се свържат с Тери или Катрин, бившите съпруги на Муни. Не беше чувал нищо за тях от години. Затова Харди го попита дали книжата на сина му са при него. Ако сред тях бяха и документите по разводите, Харди можеше да издири адресите на двете жени. Преподобният наистина бе прибрал документацията и останалите вещи на сина си и ги беше складирал в една празна стая на жилището си на енорийски свещеник, докато реши какво да ги прави. До този момент не бе събрал кораж дори да ги погледне, но каза на Харди, че е добре дошъл да ги прегледа, ако желая и ако това би помогнало да бъде открит убиецът на Майк. Муни го очакваше, седнал на малката веранда пред къщата, този път облечен в свещеническите си одежди, черен костюм и бяла якичка. При появата на Харди се изправи и му протегна немощната си ръка. Ако изобщо беше възможно, на дневна светлина къщата изглеждаше още по-тъжна. Бяха изтекли 5 мъчителни минути от пристигането му, през които Харди напразно се бе мъчил да убеди преподобния Муни да се възползва от възможността и да разгледа вещите на сина си заедно с него. Сега стоеше сам в една от задните спални на къщата. Макар че шторите бяха вдигнати, а лампата на тавана, запалена, стаята, постлана си стъркан светло-оранжев килим, бе мрачна. Имаше туалетка с огледало, ръчно скован единичен креват, празен вграден шкаф за дрехи и малка баня. В единия ъгъл под прозорците бяха струпани 3 редици с по 4 кашона.
Харди отиде при най-близкия, развърза канапа и вдигна капака. Дрехи. Той ги прерови внимателно, сгънати ризи и панталони, докато стигна дъното. После върна всичко обратно. Тези напразни усилия му отнеха по-малко от 2 минути. Във втория и в третия кашон също имаше дрехи, макар че на дъното на третия намери плик с снимки, всичките на ученици, сами или заедно с Муни. Въпреки че в тях нямаше нищо компрометиращо, Харди, знаейки истината за двойствения живот на учителя, усети как у него се надига гняв. В четвъртия кашон попадна на първите книжа, повечето от тях ръкописи и съчинения на ученици. На тях отдели по-голямо внимание, надявайки се да открие някаква кореспонденция, която би могла да му е от полза. Но очевидно му ни е бил предпазлив и много дискретен човек, защото нищо не насочваше към частния му, или както го бе нарекла Ву, таен живот. Когато намери документите по разводите, пъхнати сред някакви стари сметки и банкови извлечения в седмия кашон, Харди се изкуши да отвори останалите, само за да види дали на бял свят няма да излезе нещо важно за разследването. Но вече бе преровил хиляди листове, включително много, много писма, повечето дой от бивши и настоящи ученици, без да открие и намек за нещо нередно. Реши, че е получил онова, за което беше дошъл. Винаги можеше да се върне, ако удареше на камък и решеше, че му е нужна повече информация. За сега трябваше да продължи напред. С темпа, с който се движеше процедура 707, можеше да стигнат до петия критерий, обстоятелствата и тежестта на обвинението, онзи, който смяташе да успори, чак утре. Съдия Джонсън бе дал да се разбере пределно ясно, че няма да допусне никакви алтернативни теории, нито доказателства, основаващи се на слухове. На Харди му трябваха неопровержими факти, както от Ана Саларко, така и от онова, което би могло да изскочи от разговорите му с съпругите на Муни, но дори и тогава не бе сигурно, че Джонсън ще ги признае. Преподобният Муни предостави на Харди телефона в кабинета си, още една стая, боядисана в цвят сепия, и той се обади на справки, за да поиска номера на юридическа кантора Блалок, Хюит и Чанси, или на адвокатката Мишел Осли, която очевидно бе представлявала и двете страни по развода на Майк по взаимно съгласие с първата му жена, Тери. Но нито фирмата, нито адвокатката бяха регистрирани в окръзите Сан Матео, Санта Клара или Сан Франциско, затова Харди позвани на Филиси и каза да провери в Мартин Дейл Хъбард, указател с имена на адвокати, и ако случайно открие Балък, Хюит, Чанси или Осли, да ги помоли да му се обадят на клетъчния телефон. Извади по-голям късмет с адвоката на Катрин от втория развод, тогава съпрузите бяха използвали различни адвокати. Името му бе Еверет Ошбърн, свободно практикуващ юрист от Редот Сити, още 20 на километра на юг. Секретарката му осведоми Харди, че господин Ошбърн ще бъде в съда до 4:30, след което най-вероятно ще изпие по чашка с приятели, неизменен ритуал след всяко дело, или ще излезе с клиента си. Ако господинът желаял, щяла да запише името и телефона му и господин Ошбърн щял да се свърже с него утре. Страхувам се, че работата не търпи отлагане. Опитвам се да намеря свидетелка по дело за убийство, което тече в момента, и мисля, че е била клиентка на господин Ошбърн. Той има ли пейджър? Да, но го изключва в съдебната зала, а след 5 часа не го взима с себе си, особено ако има среща с клиент. Смята, че е неучтиво звънът на мобилния телефон да прекъсва важни разговори. Освен това преди 1 година претърпя сърдечен удар и избягва да се натоварва с извънредна работа. Харди се радваше за него, но това не му помагаше с нищо. Може ли все пак да опитам? Разбира се. Тя му даде номера на пейджера и на свой ред записа името и всичките му телефонни номера и обеща да предаде на господин Ошбърн, ако се обади, в което се съмнявала, че въпросът е спешен. Харди й благодари и седна на бюрото на преподобния Муни, като се зазяпа в прашинките, които танцуваха на слънчевата светлина, проникнала през капаците на прозорците. След малко и докато не беше забравил, позвани на пейджера на Ошбърн и остави номера на собствения си мобилен телефон. Ръчният му часовник показваше 4:20, когато зави по шосе 101 на юг и се насочи към сградата на съда в Редот Сити. Движението беше натоварено, но времето мина неусетно, особено след като един след друг му се обадиха господата Блалок и Чанс. Преди 10 години фирмата им се разпаднала, след като Хюит починал, и макар и двамата да си спомняли Мишел Осли, никой от тях не поддържал връзка с нея. Чанс май беше чул някъде,
че е напуснала правния бизнес и се е преместила в Флорида, за да работи в туристическата агенция на новия си съпруг, но не беше сигурен. Никой от двамата не бе чувал нищо за нейни клиенти по бракоразводно дело на име Майки Теримони. Харди плати $5, за да паркира на паркинга на съда в Редот Сити, само за да разбере, че в 4:30 всички съдебни зали тук се изпразваха и заключваха. На стъпалата пред сградата видя да разговарят двама чернокожи мъже на средна възраст в делови костюми. И двамата държаха при краката си издути куфърчета, и двамата излъчваха солидност. Харди се отправи към тях, извини се и като се представи, попита. Господа, знаете ли случайно къде мога да открия Еверет Лошбърн? Макар и облечени по различен начин, Лошбърн и приятелят и наставник на Харди Дейвид Фриман бяха скроени по един и същи кълъп. Лошбърн, който без съмнение гонеше 70-те, носеше тиранти и риза на сини и бели раиета, вместо неизменния кафяв костюм на Фриман, но и двамата явно нямаха навик да си лъскат обувките, нито отдаваха особено значение на бръсненето. Освен това горната устна на Лошбърн бе украсена с внушителни посивели моржови мустаци и изглежда и двамата вярваха, че всекидневното пушене на пури и силният марков алкохол са ключът към дълголетието, да не говорим за тънката част. Когато Харди откри Лошбърн в дъното на Бродуей Тобаконистс, частен бар, който се помещаваше във влажна изба, с наредени бутилки малцово уиски и редки коняци зад тезгяха, той бе в компанията на неколци на добре облечени по-млади хора и от двата пола. До него седеше стройна и елегантна чернокожа жена на средна възраст в ярко-червена рокля, която пушеше пурета, а свободната си ръка бе поставила собственически върху ръката на Лошбърн. На Харди не му се щеше да ги прекъсва, затова остана да ги наблюдава през гъстия синка в благоуханен дим. Най-после, отново в стила на Фриман, Лошбърн пое инициативата. Като се усмихна на компанията и прошепна нещо в ухото на атрактивната си придружителка, той се изправи и се запъти право към Харди. Ако търсите Еверет Лошбърн, синко, а от това, че стоите тук, съдя, че е така, тогава сте го намерили. И погледна големия си джобен часовник, окачен на изящен ланец. До края на работния ми ден има точно 5 минути и дори да не ме очакваше красива жена, не работя извънредно, затова давайте накратко. Опитвам се да открия Катрин Муни. Представлявали сте я преди 16 години на бракоразводното и дело с съпруга и майк, който беше убит преди няколко месеца в Сан-Франциско. Аз съм адвокат на заподозрение в убийството му и смятам, че Катрин може да ми даде важна информация, която да помогне на клиента ми. Всичко това Харди изстреля на един дъх, но не го беше грижа. Трябва да говоря с нея на всяка цена и то колкото е възможно по-скоро. Изражението на Лошбърн стана непроменено. Той поднесе пурата към устните си и присви очи срещу дима. Имате ли визитна картичка с номера на клетъчния си телефон? У вас ли е телефонът ви? Да, сър. Дайте ми и двете. Харди измъкна портфейла си, извади отвътре една визитка и я подаде на мъжа заедно с мобилния си телефон. Да отидем някъде на по-светло. И той поведе Харди навън, спря на тротуара и каза, почакайте ме тук. Отдалечи се на 10-15 крачки и Харди го видя да избира някакъв номер и да говори в телефона, после да диктува нещо от картичката му. Когато се върна, подаде на Харди телефона и пъхна визитката в джоба на ризата си. Харесва ми стрелата на картичката, каза той. Хубав дизайн. Благодаря. Ако пожелая да говори с вас, тя ще ви се обади. Харди знаеше, че няма да изкопчи повече от това, затова не му оставаше друго, освен да се надява на късмета си. Ако Катрин Муни се бе омъжила повторно и бе променила фамилията си, което бе твърде вероятно, Лошбърн нямаше да му я съобщи. И ако тя не му се обадеше, нямаше да я открие никога. Много съм ви признателен, каза той. Лошбърн махна пренебрежително с пурата си. Обикновена колегиалност, господин Харди. Вие бихте направили същото за мен. Мога ли да ви задам още един въпрос? Бърза усмивка изтри и най-беглата следа от нетърпение. Разбира се. В случай, че трябва да се срещна лично с нея, как бихте ме посъветвали, да съм наоколо или да се върна в града? В кой град по-точно? Попита той. Шегувам се. Аз бих се навъртал наблизо. Добре. Благодаря ви. Лошбърн отново погледна джобния си часовник, кимна доволно и отбеляза. Спестихте 20 секунди. Ако бяхте просрочили времето, щеше да ви струва нещичко.
Вече минаваше 6 часа и Харди отнесе чашата си еспресо при телефонния автомат до кухнята на ресторант Вино Санто срещу Табаконист, на няколко пресечки от сградата на съда. Разбира се, клетъчният телефон бе у него, но не искаше да рискува да го използва, за да не пропусне обаждането на Катрин. Ало! Обади се Франи. Предполагам, че децата са ти донесли апарата в леглото, нали? Иначе нямаше да бъдеш в състояние да вдигнеш слушалката. Добре съм, Дизмъс. С други думи, не си в леглото, както докторът, докторите наредиха. Чуя да въздиша. Обаждаш се, за да ми крещиш ли? Защото ако е така, можеш да звъннеш пак след минута и да се накараш на телефонния секретар. Нямам намерение да ти крещя. Обаждам се да ти кажа, че най-вероятно няма да се прибера скоро. Намирам се в Редуд Сити и се надявам да разговарям с една свидетелка по случая Андрю Бартлет. Вечеря ли готвиш? Не. Всъщност, нашите две съкровища готвят. Мирише много вкусно. Какво им става, как мислиш? Същински ангелчета са. Обичат майка си и се грижат за нея, това е всичко. След като, очевидно, тя отказва да се грижи за себе си. Да не би да си говорил с тях. Говоря с тях през цялото време. Това се очаква от един баща. Да, това, а не да се заяжда с майката. Освен ако тя не си го проси. Каквото и да си им казал, благодаря ти. Разликата е огромна. Приятно ми е да го чуя, каза той и добави, но ти не се преуморявай, нали? Не искам да те заваря просната по гръб в леглото. Тя сниши глас. Много жалко. Някога това ти харесваше. Ще ти издам една тайна, рече той. Все още е така. Сетне Харди се обади на Вуф офиса, където се подготвяше за утре. Тя му каза, че показанията на Бролин са минали добре. Съдия Джонсън бе поразхлабил примката около врата й, така че психологът бе успял да обрисува Андрю във възможно най-благоприятна светлина, млад човек, който не се нуждаел от рехабилитация, защото и без това бил добър гражданин. Харди знаеше, че бяха призовали и господин Лагнер от Сътрол, който също беше свидетелствал в полза на Андрю, за неговата доброта, извън училищни занимания, писателски и артистичен талант. Отново, никаква необходимост от рехабилитация. Бранд дори не си бе направил труда да подложи свидетелите на кръстоса на разпитиво си мислеше, че е защото бе готов да й отстъпи тези критерии. В края на краищата, стигаше му да спечели и по един от тях. Но господин Бранд никога не се предава, знам го от опит. Той призова собствен свидетел. Глен Тейлър, инспекторът, който арестува Андрю. Какво каза той? Ами, Бранд го върна към началото на следствието, кога за първи път е заподозрял Андрю, веществените доказателства и накрая самото арестуване. После го попита дали през цялото това време Андрю е проявил най-малък признак на разкаяние за постъпката си. Ти, разбира се, си възразила. Разбира се. И възражението ми дори беше прието, но той перифразира въпроса си. Андрю прояви ли в някой момент някакви следи на разкаяние? Разбира се, Тейлър каза, че не. Във Вино Санто Харди започна да чертае кръгове в бележника си. Не бе нужно да си записва никакви забележки или коментари. Показанията на този вид процедури бяха по-скоро проформа и не бяха от такова значение. Все пак го изглежда бе натрупала точки. Но не беше толкова сигурен за третия критерий, предишни провинения на обвиняемия през закона. Двамата зво бяха решили, че по този пункт са железни, тъй като полицейското досие на Андрю беше чисто. Затова дори не бяха предвидили свидетели, щяха да оставят фактите да говорят сами за себе си. Обаче краткото време, с което разполагаха, плюс опитът за самоубийство на Андрю, ги остави уязвими за атаки, от което Бранд веднага се беше възползвал. Той бе призовал за свидетели двама психолози от МВЦ и някакъв полицай, който се бе сблъсквал с Андрю преди този случай. Защото, макар да бе вярно, че Андрю никога не е бил арестуван или осъждан, се оказваше, както се бе изразил Бранд, че вече е имал вземане-даване с детската педагогическа стая в полицията. Разходката с откраднатия автомобил. Ву бе оспорила с стандартния аргумент, че обвинението не е било сериозно, той не е бил арестуван, нито официално обвинен, но Харди смяташе, че е лош късмет да те сварят неподготвен в съда и беше сигурен, че са се изложили пред съдията. Още по-неприятно беше, че проблемът с номер 3 щеше да се отрази на критерий номер 4. Очевидно присъствието на Андрю в съдебната зала и фактът,
че беше обвинен в убийство с утежняващи обстоятелства, говореше по-красноречиво от всякакви думи срещу успеха на предишни опити за рехабилитация на съда за непълнолетни. Подобно на всички адвокати по наказателно право и Харди, и знаеха, че започне ли веднъж един обвиняем да се показва в съдилищата, имаше голяма вероятност да се образува порочен кръг. От гледна точка на съда, макар да не бе правилно в юридическо отношение, това фактически беше второто обвинение на Андрю. Джонсън добре познаваше статистиката, хора, явили се два пъти пред него, най-често се явяваха и трети път, а после, като възрастни, провиненията им се множаха, докато накрая стигаха до доживотен затвор. Знам, че нямахме свидетели, но изобщо изтъкнали някакъв аргумент по четвъртия критерий? Попита Харди. Просто повторих, че няма досие. Не е имало предишен опит за рехабилитация от страна на съда за непълнолетни, за да бъде окачествяван като успешен или не. Знам, че отстрани не изглежда добре, но би трябвало да сме спечелили по последните два по същество. Харди се надяваше да е права. В един честен свят щеше да бъде, обаче до този момент Джонсън бе проявил такъв антагонизъм, че Харди бе започнал да се съмнява в благоприятния изход. Не беше изключено да възрази срещу всеки един от критериите, само и само да даде урок на Ву. И понеже никой не можеше да оспори с разумни доводи възприемането му на критерия за тежестта на обвинението, Джонсън щеше да бъде недосегаем за обжалване и по останалите четири. Понеже стигаше отхвърлянето само на един критерий, за да бъде изпратен Андрю във Върховния съд като възрастен, останалите четири щяха да послужат просто за натриване на носа. Но стореното беше сторено. Докъде стигнахме? Попита Харди. Изпратих призовки на Саларко, каза тя. А ти какво направи с съпругите? Още се надявам. След като помълча малко, Ву попита. Ще дойдеш утре в съда, нали? Такова е намерението ми. Защото ще открием заседанието с твоето шоу. Ще бъда там, каза Харди. Не се безпокой. Клетъчният му телефон иззвъня един час по-късно. Той си беше поръчал нова чаша кафе и парче домашен ябълков пай, който му навя спомени за детството. Беше извънредно вкусен. Господин Харди. Да. Обажда се Катрин Бас. Съжалявам, че малко късно се свързвам с вас. Но имам три деца, всичките под 10 години, и току-що приключихме с вечерята. Еверет Ошбърн ми каза, че се отнася за майк му ни. Да, госпожо. Харди си помисли, че кръшният и смях звучи малко нервно или може би смутено. Не ми казвайте, че ми е завещал всичките си пари. Не, не е това. Шегувам се, разбира се. Майк нямаше никакви пари. И добави, много се натъжих, когато научих за смъртта му. Невероятно много. Харди остави една секунда, после каза. Разбирам, че ви създавам неудобства, но имате ли нещо против да се срещнем лично? Няма да ви отнема много време. Знам как е с малки деца. Обещавам, че няма да ви задържам. Намерението на Харди беше да добие лично впечатление от всяка от съпругите. Той не искаше само да получи потвърждение на факта за сексуалната ориентация на Муни, след като говори с Стив Рандъл, вече изобщо не се съмняваше. Искаше да разбере какъв е бил в семейния си живот. Беше ли поддържал тайни връзки? Дълготрайни, но прикрити? Беше ли разяждан от разрушителен гняв или парализиран от страх, че може да бъде разкрит? Имаше ли врагове? Любовници? Изнудвачи? Прекалено много въпроси за един телефонен разговор с човек, когато не познаваше. След като се посъветва с съпруга си, тя се върна на телефона и попита. Къде да ви намеря? Катрин Бас бе червенокосо миньонче, подобно на собствената му съпруга. Не притежаваше изящните скули на Франи, кожата й бе луничава, а косата, късо подстригана, но с блестящите си зелени очи и тръпчинките, когато се усмихваше, все пак бе много привлекателна. Харди си помисли, че още не бе успяла да се преоблече след работа, носеше ниски черни обувки, сива пола до коленете и черно поло. Излъчваше приятна топлота, която Харди усети, докато се здрависваха. Той й благодари, че се е озовала на молбата му. Седнаха на масата и келнерката, вече свикнала с присъствието му, се появи моментално. Катрин си поръча някакъв десерт с странното име шоколадов инфаркт. Страдам от ШД, обясни тя, като се усмихна и отново демонстрира тръпчинките си. Чакайте да позная, каза Харди. С непринуденото си държание тя бе успяла веднага да го предразположи.
шоколадов нещо си. Не сте от тук, нали? Иначе веднага щяхте да се досетите. Шоколадов дефицит. Доста е сериозно. Защо би трябвало да го зная, ако съм от тук? Защото тук сме в южната част на полуострова, където хората обичат да прикачват към всичко едно да, означаващо дефицит, особено ако имат деца. Може би не го осъзнавате, но се намираме в световната столица на Риталина. Тук всяко второ или трето дете страда от ад звезда или адхт звезда звезда. Звезда вит антидепресант, бел. Прев. Звезда-звезда съкръщение за едно от най-често срещаните психични разстройства при децата, така нареченото хиперактивно разстройство с нарушение на вниманието, от което, по официални данни, са засегнати 2 милиона деца в САЩ. Бел. Прев. Защо е толкова разпространено? Тя се наведе към него и сниши глас. Това е Ерес. Ще ме разстрелят, ако ме чуят какви ги разправям, но отговорът е, защото ги изследват. Кой ги изследва? Всички родители, които смятат, че имат трудни деца, например, защото са разсеяни в училище и получават слаби оценки, ги водят на психиатър и той ги подлага на тест за ад. Представете си, че сте на мястото на психиатъра, поставили такава диагноза, ще се здобие с пациент за цял живот и ще натрупа състояние от хонорарите. И те обикновено откриват разстройството. Странно, нали? Все едно да попитате автомеханика дали колата ви се нуждае от спирачки. Тя поклати глава. Само защото децата не получават достатъчно внимание от прекалено заетите си родители, веднага обявяват, че страдат от нарушение на вниманието. Родителите нямат вина, децата нямат вина, така обичаме да са нещата при нас. Хайде да не започвам. Харди и се ухили. Мисля, че вече започнахте. Това ми е работата, каза тя. Извинявайте. Няма за какво. Знам, че ставам досадна. Ще се опитам да спра. Пак тръпчинките. Шоколадът ще помогне. Харди предпочиташе тя да говори и изобщо не беше трудно да поддържа разговора. С какво се занимавате? Попита той. Адвокат съм в общината, вярвате или не. Търся на децата приемни родители, но основната ми мисия е борбата с свръхпредписването на Риталин. То наистина е добило епидемични размери. Може би децата са се променили коренно от времето, когато самата аз бях дете и имат нужда от лекарства, не знам. Но ако искате моето мнение, аз така или иначе ще ви го кажа, то е, че обикновено, не винаги, признавам, те страдат от това разстройство, защото не получават внимание и грижи от родителите си. Толкова ли е сложно? О, Господи! Тя постави длан на челото си. Съжалявам. Особено, ако и вашите деца страдат от същото, а те вероятно страдат, права ли съм? Не. Понякога страдат от ЦВД, но не ги лекуваме с лекарства. Просто ги понатупваме. Тя се замисли за миг. Дефицит център на Вселената. Много сте добра, рече с усмивка той. Трябва да го правите постоянно. Келнерката пристигна с поръчката. Това ще ме накара да млъкна. Тя загреба с лъжичка от десерта и я поднесе към устата си. Значи Майк. Така и не ви попитах какво точно искате да знаете за Майк. Но все пак дойдохте. Държа на него, макар да не съм го виждала от години. Беше добър човек. По този въпрос Харди запази своето мнение за себе си. Така твърдят всички. Но все пак някой го е убил и се опитвам да разбера защо. Някой ли? Научих, че имат доста солиден заподозрян. После в очите и проблесна разбиране и за да спечели време, облиза грижливо лъжичката. Вие защитавате убиеца. На Харди се налагаше толкова често да отговаря на този въпрос, че се изкуши да го отмине. Но после реши, че Катрин Бас заслужава искрен отговор. Предполагаемият убиец, да. Андрю Бартлет. Но очаквам да го освободят може би още утре. Почти съм убеден, че той не го е извършил и искам да открия кой. И смятате, че аз бих могла да знам. Не съм виждала и очите на Майк от години. Разбирам. Харди направи малка пауза. Госпожо Бас, знам, че той е бил гей. Тя затвори очи за миг, пое дълбоко въздух и го издиша. Добре. Питам се дали това не е изиграло роля за смъртта му. Кое? Че е бил гей? По какъв начин? Не знам. Имал е таен живот. Тя зарови с лъжичката в шоколада си. Не беше ли някой друг убит заедно с него? Момиче? Една от ученичките му? Да.
Е, това не е точно представата ми за живот, обвит в зловещи тайни. Нито пък моята. Но може би тя не е влизала в плановете на убийца, а е трябвало да бъде елиминирана като свидетелка. Наистина ли го вярвате? Всъщност не знам. Надявам се клиентът ми да е невинен. Освен това налучквам. Но ще бъде полезно да изнеса тази информация пред съдията. Как ще ви помогне това? Мога да пробия някои дупки в теорията на обвинението за мотивите. Ами баща му. Харди помръкна. Знам. Ще се опитам това да не стига до ушите му. Ще го изведа от залата, ще заключа протоколите, ще измисля начин. Виждам, че и вие е трябвало да се справяте с този проблем. Устните й образуваха права линия. Боже, всичките тези години, като ги сравнявам с сегашния си живот. Колко дълго бяхте заедно? Не много дълго, мисля, изчислено в реално време. Някъде около 2 години и половина, от началото до края. Устните й се извиха в извинителна усмивка, задето навлиза в толкова интимна сфера. В психическо време обаче беше цяла вечност. Наистина бяхме най-добрите приятели, дори докато беше женен за Тери. Аз бях другата жена в брака им. Аз ги разделих. Всъщност е доста смешно, ако човек има усет за ироничното. Знаехте ли, че е гей? В началото не. Тогава. По дяволите, бяхме млади и всички играехме в театъра. Предполагаше се, че водим активен полов живот и някои от нас експериментират. Различни комбинации. Не ни се струваше кой знае какво. А Майк беше красив. Тя отново се засмя с онази нотка на смущение, която Харди бе доловил по телефона. Всъщност, беше красив и толкова прекрасен. И имаше безразборни сексуални връзки, като че ли се опитваше да докаже какъв не е, разбирате ли? Господи, колко беше възбуждащо! Всеки ден драми, особено когато мамеше, когато ние мамехме, Тери. Понякога тя играеше на сцената, обляна от светлината на прожекторите, а на 15 метра от нея ние. Божичко! Той я остави няколко секунди на спомените. И как узнахте? Като наведе глава, тя придърпа купичката с десерта и отново се залови с него. След като се оженихме, имахме няколко хубави месеца. Но много скоро. Физическият аспект. Мисля, че го привличаше забраненият плод. Когато престанах да бъда този забранен плод, тя повдигна рамене. Но както казах, бяхме приятели. Обичахме да правим едни и същи неща. Затова в началото се преструвахме, че нищо не се е променило, само залъгвахме се. Не съм сигурна дали и тогава Майк призна пред себе си, че е хомосексуалист. Винаги бяхме заедно и... Какво пък, ще ви го кажа. Никога не правехме секс в леглото. Все търсехме място, където можеха да ни хванат. На мен това постепенно взе да ми писва, но си казвах, че докато водим нормален живот, докато всеки е заед с работата си, не пречи на никого. А после всичко се преобърна, никой нямаше вина, изведнъж цялото ни ежедневие се преобърна с главата надолу. Какво се случи? Избраха Майк за съдебен заседател.